Мъжът се размърда на стола и тя реши, че се кани да стане. Протегна ръка към една от папките си, за да прочете поредната възмутителна история за светците Макена и демоните Бюканан. Но Джафи нямаше намерение да си тръгва, а само се наместваше по-удобно. Шоколадовият кейк е причината да се захвана с това заведение. Джордан остави папката и се приготви да го слуша. Тръмбо Моторс. Поясни събеседникът ти. Или по-точно Дейв Тръмбо. Той е собственик на автокъща в Бърбан, който е на около 65 км от тук. Както и да е, той и жена му Сузан били на почивка в Сан Антонио и се отбили да вечерят в ресторанта, където аз работех. Тогава бях направил шоколадовия си кейк и той така го хареса, че изяде три парчета, преди жена му да го накара да спре. Засмя се. Дейв умира за шоколад, но Сузан не му го позволява често. Тревожи се за холестерола и такива неща. Както и да е, Продължи Джафи. Дейв не могъл да забрави кейка, а определено не му се искало постоянно да пътува до Сан Антонио, който е доста далеч от тук. И знаеш ли какво стори? Направи ми предложение, на което ми беше трудно да откажа. Първо ми разказа за Серенити и как тук нямало нито един свестен ресторант, а после добави, че отишъл при най-добрия си приятел Илайо Итакър. Богат собственик на Ранчо, който винаги е готов да направи добра инвестиция. Дейв го убедил да ми даде първоначален капитал. Илай е собственик на сградата, но аз няма да плащам найем, докато не започна да печеля достатъчно. Той е, както ние ги наричаме, мълчалив партньор. Рядко преглежда счетоводните книги, а през няколко месеца, когато получавам извлечението си от банката, виждам, че по сметката ми са преведени пари. Не си го признава, но знам, че той или Тръмбо са ги внесли. Явно са добри хора, отбеляза Джордан. О, да, такива са, потвърди Джафи. Илай е малко особняк, живее уединено. Тук идва доста често, но не мисля, че е напускал серенити, откакто преди 15 години се е преселил да живее тук. Може би след обед ще се запознаеш с него. Дейв ще му докара новия пикап. Илай всяка година си купува нов пикап. Джордан помисли, че този път Джафи наистина ще си тръгне. И за това отново се пресегна към папката. Дейв е най-добрата ни реклама. Този мъж обожава шоколадовия ми кейк и много хора идват тук само защото им го е препоръчал. А Тръмбо Моторс разполагат ли с добър механик? Разбира се. И не само с един. Джафи се засмя. Чух, че Лой ти създал доста неприятности. Очите й се разшириха. Чул си. И кой ти го каза? Това е малък град, а хората обичат да приказват. И говорят за мен. Не можа да скрия изненадата си. О, да, ти си най-обсъжданата тема в града. Красива жена като теб много рядко идва тук. При това не се надуваш и си говориш с обикновените хора. Джордан не разбра за кого говори той. Тя определено не беше красива. И с какви обикновени хора бе говорила? И какво искаше да каже с това обикновени? Изглеждаш очудена, ухили се Джафи. Тук е по-различно от Бостън. Ние обичаме да мислим, че се държим приятелски но всъщност сме любопитни. Ще свикнеш, тук всички познават и кътните си зъби. Ето какво ще ти кажа. Когато Дейв докара пикапа на Илай, обязателно ще се отбие да си хапне кейк и аз ще ви запозная. Обзалагам се, че той е чул за перипетиите ти с колата, но нали каза, че той живее в друг град. Така е, Ким на Джафи. Живее в Бърбан, но всички в Сирените купуват колите и пикапите си от него. Той има най-добрата автокъща наоколо. Постоянно му казвам да пусне реклама по телевизията, както правят онези градски момчета, но той не ще да го снимат. Предполагам, че се срамува и предпочита да върти бизнес с местните. Често идва в Серенити. Жена му си прави тук прическата и маникюра, така че е осведомена за последните новини от дамите в фризьорския салон. Джафи най-после зададе компютърните си въпроси. И когато Джордан му обясни за какво са различните команди, той изглеждаше доволен. Върна се в кухнята, за да се заеме с приготвянето на вечерното меню. Но Джордан продължи да мисли за живота в малкия град. Щеше да полудее, ако живееше в място, където всеки знае какво правят останалите. Сетне се замисли за семейството си и осъзна, че вече го е преживяла. Шестимата и братя бяха чудесни и тя ги обичаше, но те непрекъснато си пъхаха носа в работите й. Може би професията им ги бе научила да се месят в делата на другите. Четирима от тях бяха от силите на реда, макар че навярно не би трябвало да брои Тео, защото той работеше за Министерството на правосъдието и за разлика от Ник, Дилан и Алек, не ходеше постоянно въоръжен. Бяха свикнали да се ровят в живота на хората, а и откакто се помнеше, винаги знаеха какво правят тя и сестра й. Имаха навика да плашат до смърт момчетата, с които излизаше в гимназията. Джордан се оплакваше на баща си, но без никаква полза. Всъщност подозираше, че той тайно е на страната на братята й. Големите семейства приличаха на малките градове. Нямаше съмнение в това. Също като шотландските кланове, за които четеше сега. Според изследователския материал на професор Макена, родът Бюканан винаги се е намесвал в живота на другите. Те, изглежда, съзнаели до най-малка подробност всичко, което правили онези от клана Макена – и всичко ги вбесявало. Не пропускали и най-незначителното нещо. На Джордан не й побираше умът как се успявали да помнят всички връжди. По цялата маса бяха разпилени листове. Тя се опитваше да разчете някои от бележките, които професорът бе надраскал в полетата. Струваха и се безсмислени цифри, имена, доларови знаци и други символи, сложени тук-там. Това корона ли беше? Някои от цифрите биха могли да са дати. Дали се бе случило нещо важно през 1284 година? Чу смеха на Джафи и вдигна глава. Видя го да излиза от кухнята. Един мъж го следваше по петите, поне чиния с огромно парче кейк. Сигурно беше Дейв Тръмбо. Едрият мъж крачеше самоуверено към нея. Имаше сурово изражение, а чертите на лицето му сякаш бяха издялани от камък. Раменете му бяха широки, а съдейки по начина, по който бе облечен... Снежно бяла риза, вратовръзка на дискретно рае, тъмно сиви панталони, черни мукасини. Заключи, че полага грижи за външността си. Тръмбо беше това, което майка и би нарекла конте. Той свали слънчевите си очила и се засмя на нещо, изречено от Джафи. Мъжът имаше чаровна усмивка, която смекчаваше строгото му лице. Погледна я право в очите, стисна ръката й и й каза, че му е много приятно да се запознае с нея. О, беше много любезен нямаше нужда да го пита дали през целия си живот е живял в Тексас. Контето Дейв говореше с характерното тексаско провлачване. Но беше роден в Тексас и понякога провлачваше думите, особено когато флиртуваше. Джафи ми каза, че сте имали известни неприятности с Лойд и аз много съжалявам да го чуя. Ако искате, бих могъл да поговоря с него. Ето какво ви предлагам да направим, ако все пак откаже да сътрудничи. Бих могъл да изтегля с въже колата ви до Бърбан и някой от моите механици да я поправи изглуби. Жалко, че не можете да я смените с нова кола. Разполагам със страхотен, съвсем нов шевролет Сабърбан, на който едва ли някой би могъл да устои. Нейната кола е взета под наем Дейв, напомни му Джафи. Мъжът кимна. Да, знам. Точно за това казах, че е жалко, задето не може да я смени трябва да направите оплакване в агенцията, където са ви я дали. Никак не е добре да мамят така хората. Джафи осведоми Дейв, че тя идва от Бостън, след което Джордан му отговори на няколко въпроса за родния си град. Дейв каза, че още не е ходил там, но би искал да заведе семейството си на почивка. Дейв има момче и момиче, уточни Джафи. Така е, Ким на Дейв. За това работя толкова много. По-добре да си изям кейка в кухнята, в случай, че жена ми реши да се отбие. Ще дойде по някое време днес след обед, за да пазарува или да си направи косата. Според мен и така изглежда идеално, но тя твърди, че трябвало да бъде в крак с последните модни тенденции, за които чете в списанията. Направо ще припадне, ако ме види да ям кейк. Потупа корема си. Май съм понатрупал тластинки тук, но този десерт си заслужава да пробягам малко допълнителни километри на пътечката в фитнеса. Не изглеждаше пълен, а стегнат и в добра форма. Но нямаше да остане дълго така, ако продължаваше да си хапва сладкиши. Джордан забеляза, че от горния джоб на ризата му се подава краят на шоколадово блокче. Дейв определено бе почитател на шоколада. Джафи се обърна и погледна през предния прозорец. Илай паркира пикапа си от среща, информира ги. Изглежда съвсем нов. Този месец ще стане на една година, уточни Дейв. Затова го сменя. Той може да си позволи да си купи каквато кола пожелае. Бог ми е свидетел, че се опитах да го убедя да си купи един луксозен седан. Но той всяка година продължава да си поръчва все една и съща марка пикап. Само моделът е нов. Дори не им сменя цвета, винаги са черни. Джордан видя богатия собственик на ранчо да прекосява улицата. И Лайо Итъкър изглеждаше добре, висок, тъмнокос и определено хубав очакваше да носи кълбойски бутуши и шапка с тецън, но той беше облечен в джинси, риза и маратонки. Дария с широка усмивка, когато Джафи ги запозна, а ръката му бе топла и стисна силно нейната. «За мен е удоволствие да се запозная с вас, Джордан», – рече той. Джафи набързо го осведоми за причината за идването и в града. «Съжалявам да чуя за неприятностите ви, но този град е добро място и мисля, че няма да ви разочарова» ще разберете, че хората в Серенити са много мили и гостоприемни. Винаги може да се обърнете към мен за помощ. Благодаря, отвърна Джордан. Всички бяха много любезни. Колата ми ще бъде готова утре и ще мога да си тръгна. Тримата мъже останаха до масата й и продължиха да си бъбрят още няколко минути, макар че говореха предимно те, а тя просто слушаше. Е, беше удоволствие да си поговорим, Джордан Бюканан, а следващия път като посетите града, непременно трябва да се отбиете в Тръмбо Моторс. Рече накрая Дейв Тръмбо. Никой наоколо не продава повече коли от мен. Похвали се. Сетне прегърна през рамо Илай и попита. Искаш ли да хапнеш парче кейк, Илай? Хайде да вървим в кухнята и да оставим тази млада дама да се върне към домашното си. Да се върне към домашното си. Да не би той да си мислеше, че посещава лятно училище. Това не е домашно, Дейв. Осветли го Джафи. Това са истории за нейните роднини в Шотландия. Отдавнашни истории. Изминала е целият този път, за да ги вземе от някакъв професор. Нали така, Джордан? Да, точно така. Това са проучванията на професор Макена. Дейв надникна над рамото й и хвърли поглед на това, което тя четеше. Разбирате ли всичко? Учуди се мъжът. Опитвам се, засмя се Джордан. Понякога не е много ясно. На мен ми прилича на домашно упражнение. Ще ви оставя да си работите на спокойствие. Той се обърна и без да сваля ръка от рамото на Илай, се запъти към кухнята, следван по петите от Джафи. Времето измина неусетно и беше 4 часа, когато Джордан най-после събра листовете. Джафи стоеше до вратата и я гледаше как пъха компютъра си в турбата. Почеса се отзад по врата и заговори. Виж за онези команди. Да, ами не работят. Ние тук, в Серените сме компютърни невежи, но се опитваме да не изоставаме от останалия Тексас и света. Младите учат компютри още в училище, но в серените още нямаме такива. Градът наскоро започна да се развива и току-що построиха първата гимназия, така че се надяваме много скоро да дойдат добри учители. Може би те ще ни научат на нещо за модерните техники. Отзад имам хубав компютър, но той не отговаря на нито една от командите, които ми каза. Направих нещо. Не знам какво. И го щупих. Щупил си го. Усмихна се младата жена. Освен ако не го халосаш здравата с ковашки чук, много трудно ще щупиш компютър. Ако искаш, може да го погледна. Ще ти бъда много благодарен. Обаждах се няколко пъти на специалистите в Бърбан, но тя ги мързи да дойдат до тук. Той беше толкова мил с нея, като и позволи цял ден да виси в ресторанта му, че това бе най-малкото, което можеше да стори в отплата. Джордан грабна турбата си и го последва в кухнята. Офисът на Джафи се помещаваше в малка стайчка до задната врата. По днешните стандарти компютърът беше истинска антика. Целият бе опасан с разни кабели, повечето от които не бяха необходими. Е, какво мислиш? попита Джафи. Ще можеш ли да я спасиш и да я накараш отново да работи? Нея, понякога наричам компютъра Дора. Срамежливо си призна мъжът тя не се засмя. Лицето му бе поруменяло и Джордан разбра, че той се срамува, задето мислеше за машината като за човек. Нека видя какво мога да направя. Реши, че има достатъчно време, за да се върне в застрахователната агенция и да довърши преснимането на документите от последната котия. Не бяха останали много, така че дори и да затвореха, можеше да свърши утре сутринта. Джафи се върна към работата си в кухнята, а тя се зае с компютъра. Прегледа всички кабели и схвърли два от тях. А след като разгада за какво служат останалите два, ги превключи. След това не й беше нужно много време, за да стартира компютъра. После провери инсталираните програми. Всички бяха стари. Джафи се бе опитал да пусне три различни от тях, и всички бяха сгрешени. Ако разполагаше с повече време и подходящото оборудване, щеше да му напише нова програма. Щеше да го стори с удоволствие. О, Боже! какво говореше това за нея. Изруга и се закле, че никога няма да дава имена на компютрите и да гледа на тях като на човешки същества. След като не можеше да инсталира нов софтуер, реши да се опита да опрости съществуващия. Когато Джафи надникна, за да провери какво става, с огромна радост установи, че екранът отново е син. Отново работи. О, слава Богу! Но какви са тези неща, които пишеш? Щеше да й отнеме твърде дълго време, за да му обясни. Просто двете с дора си бъбрим. Когато свърша, ще ти е много по-лесно да пускаш програмата. След като и последният посетител си тръгна в 8.30, Джафи затвори ресторанта и седна при нея, за да му обясни промените, които бе направила. От ней още един час за да му покаже как да работи с компютъра. Той си водеше бележки върху малки лищчета, които залепи върху стената. Тя вече беше въвела своя имейл в списъка с адресите, за да може да изпраща писма, ако изникнат някои въпроси. Но Джафи я помоли да му даде номера на мобилния си телефон, само за всеки случай, ако не може да се оправи с електронната поща. Тъкмо когато реши, че е свършила Джафи и връчи списък с имейл-адреси, и я помоли да ги вкара в адресника. И Лайо Итакър беше начело на списъка. Следващият беше Дейв Тръмбо. Тя се усмихна, когато прочете адреса му. Опасният търговец Дейв. Добави го без коментар и мина на следващия. След като свърши, Джафи настоя да я придружи до мотела. Знам, че не е далеч, а и улиците са осветени, но въпреки това настоявам да те изпратя. Пък и без това искам да се поразтъпча. Навън все още беше горещо, но след залеза на слънцето температурата бе поспаднала. Когато стигнаха до алеята за коли, водеща към входа на мотела, Джафи й пожела лека нощ и си тръгна. Джордан влезе в лаето с намерението да се отправи веднага към стаята си. Но около бе пълно с жени. Амилия Ан се спусна към нея. Толкова се радвам, че успя. Моля, не разбра Джордан. На рецепцията седеше Канди, дъщерята на Амилия Ан. Тя бе отпечатала името на Джордан върху розово картонче и стана, за да го закрепи на рамото й. Много се радвам, че можеш да се присъединиш към нас, вълдушевено избъбрия Милиан. Към какво да се присъединя? Попита Джордан, усмихвайки се на наобиколилите я жени. Устройвам прощално женско парти на Черлин. Спомняш си, Черлин, нали? Додадеше пнешком на Милиан. Тя ти позволи да преснемеш документите си в застрахователната агенция, където работи. Да, разбира се. Джордан огледа усмихнатите женски лица, за да открие Черлин. Много мило, че ме каниш, но не бих искала да се натрапвам. Глупости. Махна с ръка Амилия Всички ще се радваме да се присъединиш към нас. Джордан понижи глас. Но аз нямам подарък. Това може лесно да се уреди. Отхвърли протеста е Амилия Ан. Какво ще кажеш да й подариш комплект от китайски порцелан? Чарлин си е харесала един страхотен сервис. На Вера Лонг. Да, ще се радвам, но... Не се тревожи. Утре ще го поръчам и ще го добавя към сметката ти. Канди, върви да вземеш още една картичка за подаръци и напиши върху нея името на Джордан. Джордан се запозна с всичките 23 жени и беше благодарна, че всички имат табелки с имената. През следващия час тя наблюдаваше отварянето на подаръците, докато отпиваше от сладкия пунш и похапваше кейк със сметана, покрит с дебел слой сладолед. Когато се прибра в стаята си, имаше чувството, че във вените й тече захар вместо кръв. Бе напълно изцедена. Спане пробудно през цялата нощ, на другата сутрин върна всички телефонни обаждания и остана в мотела до 10 смяташе да отиде в застрахователната агенция, да копира останалите документи, да ги донесе в мотела, а после да изтича до сервиза на Лойд, за да го изчака да свърши с поправката на колата. И той щеше да свърши, каза си младата жена, дори да се наложи да виси над главата му и да го ръга с устен. Едно нещо бе сигурно. Нямаше да търпи повече ново забавене или изненади. Но планът ти се провали. Чарлин я посрещна с лоша новина опаковаха машината и я отнесоха един час след като Стив съобщи на продавача, че няма да я купи. Много ли ти остана да копираш? Около 200 страници. Отвърна Джордан. Благодари на Чарлин отново и се върна в мотела. Добре. Планът се променяше. Щеше да отиде да вземе колата. А след това ще отскочи до бакалията, за да види с каква копирна машина разполагат. Ако не се зареждаше автоматично, щеше да потърси друга. Лойд крачеше пред сервиза. Колата е готова! Изкрещя в секундата, в която я е зърна. Можеш да я вземеш. Дори свърших по-рано. Казах ти, че ще я поправя и го направих. Доволна ли си? Целият се тресеше от нерви. Когато й подаваше сметката, ръката му трепереше. Явно бързаше да се отърве от нея, защото дори не преброи парите, които Джордан му даде. Нещо не е наред ли? Не, не, всичко е наред припряно отвърна механикът. Сега можеш да потеглеш. И без да я погледне повече, той се скри в сервиза. Тя остави чантата си и лаптопа на предната седалка и завъртя стартера. Всичко изглеждаше наред. Реши, че Лойд спокойно можеше да спори с професор Макена за първото място на конкурс за откачалки. Радваше се, че повече няма да и се налага да си има вземане даване с него. Подкара направо към бакалията и с облегчение установи, че копирната им машина е модерна и снабдена с всички екстри. Зае се за работа. Смяташе, че ако побърза, ще свърши за 2 часа. След това ще се обади на професора и ще му върне котиите. Напомни си, че е по-добре да се подсигури, отколкото сетне да съжалява. Затова купи вода, ако колата пак започне да прави номера на пътя. Освен това, възнамеряваше да спре на първата бензиностанция и да купи антифриз за радиатора, ако отново се появи теч. Изнесе двете 9-литрови бутилки с минерална вода от магазина. Паркингът беше пуст. Нищо чудно. Едва ли някой щеше да тръгне да пазарува в тази жега. Днес беше още по-горещо от вчера. Тя присви очи под палещите слънчеви лъчи. Имаше чувството, че ще изгори само докато стигне до колата. Остави бутилките на земята до багажника докато търсеше ключовете в чантата си, забеляза някакво парче на Илон да се подава от процепа на капака. Стори се странно, че не го е забелязала досега. Опита се да го издърпа, но не успя. Намери ключа и го пъхна в ключалката. Капакът отскочи рязко нагоре и тя се дръпна. Погледна вътре и замръзна. После бавно го затвори. Не! Прошепна младата жена. Не може да бъде. Поклати глава, Просто и се привиждат разни неща, това е всичко. Въображението и си играеше лоши шегички с нея. Виновна е всичката онази захар, която погълна, и жегата. Да, това беше. Жегата. Навярно е получила слънчев удар, без да разбере. Отново отвори капака. Имаше чувството, че сърцето и спря да бие. Вътре в багажника, свит като голям котарак в най-голямата Найлонова турба, която бе виждала, беше професор Макена. Безжизнените му очи бяха широко отворени и сякаш се взираха в нея. Джордан бе толкова потресена, че едва смогваше да си поеме дъх. Не знаеше колко дълго остана така, взряна в мъжа. Две секунди или може би три, но и се стори, че е изминала цяла вечност, докато вцепененият и мозък се размърда и изпрати сигнали към тялото. Когато това стана... И обзе паника. Изпусна чантата си, препъна се в една от бутилките с минерална вода и затвори с трясък капака на колата. Колкото и отчаяно да се опитваше, не можеше да се убеди, че не е видяла труп в багажника. Господи, какво ставаше тук? Добре, ще погледне още веднъж, но, о Господи, никак не и се щеше. Пое дълбоко дъх, завъртя отново ключа и мислено се стегна. О, Боже, той все още е там. Остави ключа в ключалката, притича отпред, протегна ръка и грабна мобилния си телефон от предната седалка. На кого трябваше да се обади? В полицейското управление на Серенити. В окръжното или градското. На шерифа. Или на Фебере, Две неща знаеше със сигурност. Първо, бяха и устроили капан. И второ, бе затънала до гуша. По дяволите, та тя беше добросъвестен гражданин, който спазва законите не разкарваше насам, натам трупове в багажника си и освен това нямаше ни най-малка представа какво да прави. Нуждаеше се от съвет при това бързо. Първият човек, на когото и хрумна да се обади, беше баща й. Като федерален съдия със сигурност щеше да знае какво да прави, но в същото време се тревожеше прекалено много, както всички бащи, а и в момента имаше достатъчно притеснения с процеса в Бостън. Реши да се обади на Ник. Брат и работеше за Фебере – Телефонът ти внезапно извъня. Звукът я стресна, тя извика и едва не изтърва телефона. Да, звучеше така, сякаш я душеха. Обаждаше се сестрай. Изглежда, не забеляза истеричните нотки в гласа на Джордан. Няма да повярваш какво открих. Дори не си търсех рокля, но в крайна сметка си купих две. Имаше разпродажба и едва не купих една и за теб. Но вкусовете ни са толкова различни, че сигурно нямаше да ти хареса. Дали все пак да не отида да я купя? Разпродажбата няма да продължи дълго, а и винаги мога да я върна. Какво? О, Господи, Сидни, за какво говориш? Няма значение. Вкъщи ли си? Да. Защо? Има ли някой друг там? Не. Защо, Джордан, нещо не е ли наред? Запита се как ли ще реагира Сидни, ако и каже истината. Да, нещо не е наред. В багажника на колата ми има труп. Но Джордан не можеше да й каже. Ако Сидни й повярва, само ще се разстрои. А и нищо не можеше да направи от Бостън. Освен това, колкото и да обичаше сестра си, тя изобщо не можеше да пази тайна и щеше веднага да хукне да търси родителите им, за да съобщи новината. Всъщност, сигурно щеше да каже на всеки, готов да я изслуша. По-късно ще ти обясня. Сега трябва да се обадя на Ник. Почакай, ами Роклета, искаш ли? Джордан прекъсна връзката, без да отговори на въпроса й, и бързо набра телефона на Ник. Брати не се обади. Вместо него чу гласа на партньора му Ноа. Мили Боже, не можеше да си поеме дъх. Здравей, Джордан. Ник не може да говори в момента. Ще му предам да ти се обади по-късно. Още ли си в Тексас? Да, но Ноа. Страхотен щат, нали? В беда съм. Паниката в гласа й отекна ясно и високо по линията. Каква беда? Тихо попита той. В багажника на колата ми има труп. Сериозно? Явно не беше особено впечатлен. Той е в найлонов чувал. Така ли? Не знаеше защо му съобщава тази подробност, но в момента и се стори много важно той да знае за найлоновия чувал. Облечен е в пижама на сини и бели раета, макар че няма чехли. Джордан, поеми си въздух и се успокой. Да се успокоя. Чули какво ти казах току-що? не схвана ли, че в багажника на колата ми има труп? Да, чух какво ми каза. Тонът му беше вбесяващо невъзмутим. Звучеше така, сякаш не му съобщава нищо особено, което разбира се беше абсурдно, но фактът, че бе толкова спокоен и помогна да се посъвземе. Знаеш ли кой е той? Професор Макена. Тя пое дълбоко дъх и снижи глас. Запознах се с него на сватбата на Дилан. С нощи вечерях с него. Не, бъркам преди две вечери. Беше отвратителен. Ядеше като животно. Ужасно е да се говори по този начин за мъртвец, нали? Само, че тогава той не беше мъртъв. Осъзна, че бъбри несвързано и спря по средата на изречението. Един микробус влезе в паркинга и спря близо до предната врата. От него излезе жена на средна възраст, взря се за миг в Джордан, после влезе в магазина. Трябва да се махна от тук, прошепна тя трябва да се отърва от него. Нали? Искам да кажа, че са ми устроили капан, за да ме обвинят в убийство. Джордан, къде си в момента? На паркинга пред бакалията в Серенити, Тексас. Градът е толкова малък, че почти не се вижда на картата. На около 60 км западно от Бърбан. Сигурно бих могла да изхвърля трупа там. Нали разбираш, ще намеря някое уединено място и... Никъде няма да изхвърляш трупа. Ето какво ще направиш. Ще се обадиш, за да съобщиш за него, аз също ще го направя, обясни Ноа. Освен това, след час, най-много два, ще изпратя там двама агенти на ФБР, а и Финикс не е много далеч. Двамата с Ник ще дойдем колкото е възможно по-скоро. Всичко това е постановка, нали? О, Господи, чувам сирени. Идват да ме арестуват, нали? Джордан, затвори, преди да са дошли. Ако те арестуват, поискай адвокат и не казвай нито дума. Разбрали? Воят на сирените се чуваше съвсем наблизо, когато операторът на 911 отговори на обаждането на Джордан. Тя бързо обясни ситуацията и съобщи името си и къде се намира. Операторът тък му и даваше инструкции да не мърда от мястото си, когато си в седан навлезе с висока скорост в паркинга. Шерифът току-що пристигна. Шерифът. Изненада се операторът. Да, потвърди Джордан. Това пише от страни на колата – Ай съм сигурна, че чувате сирените по телефона. Джордан не чу следващия въпрос на оператора. Разнесе се свистене на гуми и колата спря на 20 на крачки от нея. Вратата до шофьора се отвори рязко и някакъв мъж изскочи от предната седалка. Не беше с униформа. Спусна се към нея с мразяващо изражение на лицето. Джордан видя нещо да полита към нея и инстинктивно се извърна, за да се предпази, но ударът се стовари върху лявата и буза и тя се свлече на асфалта. Девета глава. Спорът беше относно това, чии са пълномощията. Джордан чу повишени гласове и отвори очи тъкмо, когато един от медиците излагаше турбичка след върху лицето. Тя се опита да я избута. Беше замаяна и не знаеше къде се намира. Какво се е случило? Прошепна, докато се мъчеше да се изправи. На горещеният асфалт пареше ръката й. Един от медиците, млад мъж, облечен в синя униформа, улови ръката й, за да й помогне. Зави се свят и тя се облегна на него. Здравата са вица пардосали, осведомия той. Ето какво се е случило. Когато двамата с Бари дойдохме, братята Дики вече бяха тук. Чухме шериф Ранди да крещи на Джей Ди, защото Джей Ди скочил от колата и ви налетял. Но спря да му крещи, когато ме видя да тичам през паркинга. Сега двамата спорят с шефа на полицията в Серенити. И за какво спорят? Попита тя. Главата й пулсираше и имаше чувството, че челюстта й се откачила. Джейди твърди, че сте оказали съпротива при задържане. Заради това ви ударил, а после помагал на брат си да ви окрути и да ви сложи белезниците. Главата й се избистряше с всяка изминала секунда. Това не е вярно. Знам, че не е, прошепна мъжът, за да не го чуят братята Дики. Двамата с Бари чухме обаждането ви на 911 и пристигнахме колкото е възможно по-бързо, което не беше трудно, защото болницата ни се намира само на три пресечки от тук. До един момент ви чувахме да говорите съвсем ясно, а в следващия се разнесе приглушен вик. Сещате се какво искам да кажа, нали? Той изби телефона от ръката ми. И след това го е струшил на парчета. Боя се, че ще се наложи да си купите нов. Макар, че в момента не спорят за телефона ви. Шериф Ранди казва, че преди да дойдете тук, сте се намирали на негова територия. В момента сте в Грейди Каунти, обясни медикът. Ранди Дики е шериф на Джесъп Каунти. Но как е успял да го постигне, за мен все още е пълна мистерия. Трябва да е дал големи обещания. Както и да е, юрисдикцията на шериф Ранди свършва в началото на моста. След като го минете, се озовавате в Грейди Каунти. Ние също си имаме шериф, но в момента той е в отпуск на Хаваите заедно с жена си и децата. Но и без това го виждаме само веднъж в месеца, защото живее на изток, където е управата на Грейди. Бари, другият медик, слушаше разговора им. Той пъхна клечката за зъби, която дъвчеше, въгъла на устата си и се запъти към тях. Единствената причина шериф Ранди да дойде тук е, защото брат му живее в Серенити. Обича да ходи на риболов с него. Дел, трябва да я накараш да държи турбичката след на лицето си. Потокото и вече се е образувал голям ток. Мисля, че трябва да я закараме в болницата, за да я снимат на рентген. Не, добре съм. Не се нуждае от рентген. Не можем да ви заставим на сила да дойдете с нас, рече Дел, след като отказвате по-нататъчно лечение. Но ако ви прилушее, започне да ви се повръща и сте замаяна, Веднага ни се обадете, разбрахте ли. Да, ще ви се обадя. Може ли да ви попитам нещо? Какво е да откриеш труп в колата си? Аз сигурно щях да получа инфаркт, призна си Дел. Двамата с Бари стигнахме до заключението, че нямате нищо общо с убийството, защото ако имахте, нямаше да се обадите на 911, нали? Не изглеждате много добре, май доста ви боли. Намеси се Бари. Само малко главата, това е всичко, добре съм пък и не ми се иска да вземам успокоителни, които само ще притъпят гнева ми. Кълна се в небесата. Стига, стига, не бива да се разстройвате. Загрижено е изгледа Бари. Особено след подобен удар. Дел даде знак на Бари да приближи. Ако зависеше от маги Хейдън, тя, без въобще да се замисли, ще я предаде на шериф Рандал и брат му. Да. Едва ли ще си изгуби съня заради този случай? Съгласи се шепнешком Бари. Коя е маги Хейдън? Попита Джордан. Опитваше да види какво става между шефа на полицията и братята Дики, но медиците ги закриваха. Ето я там. Тя е шеф на полицията. Осветлия дел. Двамата с шериф Рандал имаха вземане-даване. Нали се сещате за какво говоря? Всички в града знаят, че той е уреди на тази работа. Иначе никога нямаше да я назначат. Измърмори Бари. Тя няма нужната квалификация. Само защото е била полицай в Бърбан, не означава, че трябва да я направят шеф на полицията в Серенити. Но след като тук нищо не се случва, предполагам, че на хората им е все едно дали си разбира от работата или не. Той премести клечката за зъби в другия ъгъл на устата си и приклекна пред Джордан. Това е отплата, прошепна мъжът. Тя искаше работата, а Ранди беше длъжник, след като се ожени за друга и я остави на сухо. От кога е шеф на полицията? поинтересува се Джордан. Около година, отвърна Дел. По-скоро от две. Оточни Бари. Не се оставяйте външният и вид да ви заблуди. Тя е много по-корава, отколкото си мислите. Може да бъде истинска пепелянка. Джордан надникна зад Дел, за да я огледа. Шефката на полицията имаше дълга изрусена коса и се бе наплескала с грим толкова много, че спокойно можеше да работи в цирка. Да те назначат за шеф на полицията е голяма работа тук. В Серенити сякаш времето е спряло. В полицейския участък има само един компютър, а всички обаждания на 911 минават през управлението в Бърбан. Вече се чувствам много по-добре, рече Джордан. Освен това ми писна да седя на земята и да наблюдавам всичко отстрани. Моля ви, помогнете ми да се изправя. Бария вдигна, но не я пусна. Настоя, че трябва да поседне върху задната броня на линейката. Ако ви се завие свят, облегнете се на мен. Странно, но не се чувстваше замаяна. Само лицето й пулсираше болезнено там, където я е бе ударил един от тези двама братя. У нея се надигна гняв и тък му се канеше да попита медиците, кой от двамата мъже е Джейди, когато дела е изпревари. Слушайте, ако шефката на полицията реши да ви предаде на шерифа, кажете, че ще ви водим в болницата, за да ви снимат на Рентген съвсем приятелски ви съветвам да стоите по-далеч от онези двамата. Добре? Съгласи се тя. Бяхте много мили с мен и аз го оценявам. Добави. Знам, че случилото се изглежда подозрително, а и аз не съм от този град. И в колата ви има труп. Напомни и Дел. Да, кимна Джордан. Но съм невинна. Не съм убила никого и ви уверявам, че никой не е бил по-изненадан от мен, когато отворих онзи багажник. Обзалагам се, че е било така. Между другото името ми е Дел. А то е Бари. Аз се казвам Джордан Бюканан и... Ние знаем коя сте. Шефката на полицията вече извади шофьорската ви книжка от портфейла ви, информира я Бари. Прочете името ви на глас. Не си ли спомняте? Дел, може би наистина трябва да я заведем да й направят рентгенова снимка. Джордан нямаше представа, че някой вече бе ровил в чантата й, и бе извадил документа и за самоличност. Дали е била в безсъзнание? Може би само е била зашеметена. Точно това имаше навика да я пита майка й, когато направеше нещо, което не одобряваше. Да не би да си зашеметена. Нямам нужда от рентген. За втори път ги увери тя. И не съм направила нищо нередно. Да изглеждаш виновен и наистина да си виновен са две различни неща. Дълбокомислено отбеляза дел. Свали стетоскопа от врата си и го подаде на Бари. Мисля, че ще се оправите, прошепна Бари, докато го сгъваше и прибираше в метален кълъв. Хейдън знае, че не сте били в Джесап Каунти и че не сте замесена в случая. Има свидетел. А с този свидетел ще й бъде доста трудно да ви предаде на братята Дики. Пак може да го направи, предположи Дел. Не, не може, възрази Бари. Не и с наличието на свидетел. Една жена е излизала от магазина и е видяла всичко. Тя също се е обадила на 911 и е казала на оператора какво е видяла и как Джейди е ударил госпожица Бюканан без никаква провокация от нейна страна. Каза, че Джей Ди скочил от колата си, сякаш го преследвал рояк Оси, измъкнал телефона от ръката й и здравата е халосал. По-добре госпожица Бюканан да се моли Джей Ди да не се добере до свидетелката, и да не я изплаши, така че да промени показанията си. Това няма значение. Всички спешни обаждания се записват, а Джейди не може да промени записите. Двамата мъже говориха за Джордан, сякаш беше невидима. Тя бе удивена и че никой изглежда, не възнамеряваше да направи нещо за трупа. Видя как шефката на полицията погледна в багажника, но това бе всичко. Доколкото знаеше Джордан, никой друг не бе проверил трупа. Медиците определено не бяха. Явно никой не се интересуваше коя е жертвата. Чудеше се кога ще си зададат този въпрос. Мислиш ли, че ще трябва да откараме трупа в Бърбан? Попита Дел. Сигурен съм. Ще трябва да висим тук, докато дойдат криминалистите, огледат местопрестъплението и съдебният лекар освободи тялото. Уморена от ролята на почти безгласен наблюдател, Джордан благодари още веднъж на медиците след това приближи до шефката на полицията и зачака жената да я забележи. Вместо това, един от братята Дики забеляза, че ръцете й са свободни. Някой да сложи белезници на заподозряната, рече той. Някой, който вече би трябвало да си е свършил работата. Джордан пристъпи напред. Ти ли ме удари? Докато отговаряше, мъжът не я гледаше в лицето. Никой не те е удрял. Тросна се той. За Бога Ранди, погледни лицето й. Някой със сигурност здравата еца пардосал, изкръщя Маги Хейдън. А има и свидетел. Шерифът я изгледа смаяно и тя добави скимване. Да, има. Една жена е видяла как брат ти е измъкнал телефона от ръката й, а след това е ударил с юмрук. Снижи глас и продължи. Така че вече нищо не може да бъде променено. Твърде късно е. Може да се стигне до съд. Джейди, който се бе облегнал нехайно на шерифската кола и крещеше за каните си към Хейдън, рязко се изправи, когато чу за свидетеля. Какъв свидетел? Кой е видял какво? Ако ще ме обвиняват в нещо, което не съм извършил, искам да знам името му. Когато му дойде времето, ще го узнаеш, Джейди. Отвърна полицайката. Полицейски началник Хейдън, искам да повдигна обвинение. Намеси се Джордан. Ти по-добре мълчи с Кастрия Хейдън. Искам да го арестувате, настоя Джордан. Униформената жена поклати глава. Не ме интересува какво искаш. А сега по-добре си дръж устата затворена. Джейди кимна одобрително. Ранди, не ти ли се струва любопитно, че Хейдън вдига пара за някакво си малко по-грубо отношение към опасен за подозрян, навярно извършил жестоко убийство? Не можеш да го успориш. Доказателството е там и всеки може да го види. Трупът не е бил нито в моята, нито в твоята кола, Ранди. Беше в нейната. И от кога сме се загрижили толкова дали някакъв обиец е бил ударен? Двамата братя Дики бяха едни от най-неприятните личности, които Джордан някога бе срещала. И двамата имаха телосложение на борци, оставили мускулите си да се отпуснат. Вратовете им бяха дебели, а раменете тлъсти. Джейди беше по-висок от брат си, но не много. Ранди имаше корем и двойна брадичка. И двамата бяха с малки очички, но тези на Джейди бяха сближени като напор. Началничката на полицията най-после реши да удостои Джордан с вниманието си. Името ми е Маги Хейдън. А ти си. След като държеше шофьорската и книжка в ръка, полицайката вече отлично знаеше коя е, но ако искаше да спазва формалностите, Джордан нямаше да й противоречи. Затова каза името си и съобщи адреса си. Искам незабавно да ми отговориш на някои въпроси. Знаеш ли кой е мъжът в багажника на колата? Мъртвият. Знаеш ли името му? Да, отвърна Джордан. Казва се професор Хорас Атанс Макена. Откъде го познаваш? Продължи с разпита шефката на полицията. Джордан набързо обясни къде и как се бе запознала с професора и защо е дошла в Серенити. Хейдън явно не повярва на нито една нейна дума. Ще дойдеш с мен в полицейския участък, отсече тя. Има да даваш доста обяснения. Ще изчакаме тук, докато дойде патологът. Затова не оказвай съпротива, защото иначе ще ти сложа белезници. Без да кажат нито дума, шериф Рандал и брат му се запътиха към колата си. Лицето на Джей Ди бе изкривено в отвратителна самодоволна усмивка. Полицейски началник Хейдън, може ли да ви задам един въпрос? Попита Джордан. Вътрешно бушуваше от гняв, но външно изглеждаше спокойна. Щеше да бъде прекалено да искат да е мила и любезна. «Давай, но по-бързо!» – рязко отвърна полицайката. Откъде шерифът знае, че в багажника на колата ми има труп? Каза, че някой се обадил на мобилния телефон на брат му. В момента не мога да кажа дали казва истината или лъже. Шериф Ранди пренебрегна забележката й, но не и брат му. Извъртя се рязко и изкрещя. Да не би да ме наричаш лъжец. Маги не отговори и Джейди продължи. Да не би да вярваш повече на една убийца, отколкото на гражданин, спазващ законите. От ФБР могат да проверят записите от разговорите на шерифа и да направят разпечатка на всички телефонни обаждания, получени от двамата братя през последните 24 часа. Това ще ви е от полза, нали така, полицейски началник Хейдън? Попита Джордан. Джейди и сумтя. Да. Бе, как не? Сякаш от Фебере ще се главоболят с убийство, станало в някакъв затънтен град. Изобщо няма да ти обърнат внимание. Аз вече им се обадих и те пътуват насам, осведоми го Джордан. Думите й определено привлякоха вниманието на всички присъстващи. И защо си им се обадила? Попита полицайката. Брат ми Ник е агент от Фебере. Говорих с партньора му. И той ме увери, че двамата сник ще дойдат възможно най-скоро, но междувременно той изпраща двама агенти от кабинета на областния прокурор. Шериф Рандал не се развълнува, че ФБР ще се намеси, но за разлика от него, Джейди изглеждаше смаян и ядосан. Тя блафира. Шериф Рандал продължи да върви към колата си. Чакайте малко, извика Джейди. Брат ми има правото да я разпита. Не, няма, възрази Джордан. Джейди я прониза гневно с поглед. Тя не трепна. Знаеше, че грубиянът се опитва да я изплаши, но тя нямаше намерение да се подаде. Тогава той пристъпи заплашително към нея. «Само посмей!» – каза си младата жена. Първият му удар я бе сварил неподготвена, но нямаше да позволи това да се случи отново. Този път беше готова да го посрещне. «Маги, нема ще позволиш на онези от ФБР да ти нареждат какво да правиш?» Изхленчи Джейди след всичко, което двамата с Ранди сме направили за теб, никога нямаше да станеш шеф на полицията, ако не беше заради. Я ме чуй, прекъсна го Хейдън. Няма да позволя на никого да ми казва какво да правя. Ранди, шерифът се обърна. Какво маги? Защо всъщност си дошъл чак до тук? И при това без униформа. Смятах да си взема свободен ден. Отвърна шерифът на Джесъп Каунти. Не виждаш ли въдиците в колата ми? «Исках да половия риба с брат си. Ти винаги караш пикапа си, когато ходиш на риба», – изтъкна тя. «Но явно не и днес, нали? Не е нужно да ми се правиш на умник. Май е най-добре да се заемеш с риболова и да ме оставиш да си върша работата. Но Фебере...» – започна Джейди. «Надявам се, че полицейският ви участък е достатъчно голям, за да побере семейството ми». Пренебрежително го прекъсна Джордан. Сигурна съм, че всичките ми братя са научили за станалото и вече пътуват насам. А аз имам много братя. Забавно, но повечето от тях са от силите на реда. Тео, най-големият, продължи тя с вбесяващо жизнерадостен тон, не обича да се хвали, но заема доста висок пост в правосъдното министерство. Втренчи се в грозното лице на Джейди и уточни. Министерството на правосъдието на Съединените Американски щати. Алек в момента работи под прикритие за ФБР, но сигурно също ще пожелая да дойде. О, едва не забравих Дилан. Той самият е полицейски началник. Предполагам, че ще иска да си побъбри с шериф Ранди и Джейди. Разбирате ли? Никой от тях няма да повярва, че съм убила човек и съм го скрила в багажника на колата си, и ще се опитат да разберат кой лъже и защо. Кучка, озаби се Джейди, качвай се в колата. Джейди, нереди брат му. Маги, бих искал да поговоря с теб насаме. Не мърдай от мястото си. Обърна се полицайката към Джордан. Момчета, наблюдавайте я. Извика тя към медиците и закрачи забързано към шерифа. Джордан ги наблюдаваше как разговарят. Жената се бе приближила до шерифа и го слушаше внимателно. Ким на няколко пъти, очевидно съгласна с това, което и казваше. Лош знак, помисли си Джордан. Много лош знак. Изминаха още няколко минути и двамата братя Дики най-после се качиха в колата си и заминаха. Полицай Хейдън изглеждаше отвратена. Смятам да разбера какво става тук. Какво си направила, за да предизвикаш шерифа? Не съм направила нищо, възрази Джордан. Но жената продължи, сякаш же въобще не я бе чула. Ще ми кажеш защо шерифът искаше да те отведе за разпит. Какво знае той за теб? Преди Джордан да й обясни, че няма ни най-малка представа какво се върти в извратените мозъци на братята Дики и че няма никакво намерение да се опитва да отгатне, в паркинга влезе бебешко розова спортна кола с гаваем покрив. Караше я патологът със слънчеви очила и бейсболна шапка на Dallas Cowboys. Дел сграбчи ръката на Джордан. Елате в линейката. Ще чакате там с нас. Джордан ги последва. Но не изпускаше от поглед Хейдън, която бе застанала до наетата кола и разговаряше с съдебния лекар. Когато приключи, набута Джордан на задната седалка на патрулната си кола, но не си даде труд да изложи белезници. Приближиха до лекаря и спряха. Хейдън се обади на заместника си и остави съобщение на съпругата му да му предаде да се яви в полицейския участък колкото е възможно по-скоро. Кажи на Джо, че разследвам убийство. Джордан се сви, когато чу веселите нотки в гласа на жената. Хейдън форсира двигателя и патрулната кола се понесе из града с виеща сирена. Десета глава. Полицейският участък беше изключително малък. На Джордан и приличаше на декор в стар кълбойски филм. Имаше две бюра с високи до кръста дървени перила помежду им, както и люлееща се врата, водеща към вътрешната част на помещението, в дъното на което се намираше тесният кабинет на шерифа с големината на будка за събиране на таксата по магистралата. Вратата вляво отвеждаше към коридора, където се помещаваха туалетната и единствената килия. В участъка нямаше никой, с изключение на една млада жена, която седеше пред компютъра и плачеше. Когато шефката на полицията и Джордан влязоха, тя попи очи с маншета на ризата си и наведе глава. Джордан чу как полицайката изруга под нос. Още ли имаш неприятности, Кари? Знаеш, че мразя всичко това. Разбира се, че знам. Откакто пое тази работа, не правиш нищо друго, освен да се оплакваш. Не съм я поела, измърмори младата жена. Беше ми натрапена и не съм се оплаквала толкова много. Не спори с мен в присъствието на заподозрян. Аз ли съм заподозряната? попита Джордан. Очакваше шефката на полицията да го потвърди. В крайна сметка трупът бе в нейния багажник. След това полицайката бе длъжна да й прочете правата, а тя щеше да поиска адвокат. Нищо подобно не се случи. А, не си ли заподозряна? Повтори шефката на полицията. Наклони глава и се намръщи, сякаш се колебаеше. Ще реша, след като те разпитам. Джордан помисли, че жената сигурно се шегува, но изражението на лицето й показваше, че е съвсем сериозна. Наистина ли смяташе, че Джордан доброволно ще отговори на въпросите и сама ще се признае за виновна, така че полицайката да я арестува? Не може да е истина, помисли си тя. Цялата история приличаше на някакъв кошмар. Но килията си бе съвсем истинска. Беше завряна за тъгъла в дъното на коридора. Шефката на полицията отведе Джордан в тясната стайчка, после затвори вратата. Ще те заключа тук, за да съм сигурна, че няма да избягаш, докато се върна на место престъплението, за да говоря с криминалните експерти. Ще взема и ключа, добави Хейдън. За всеки случай, ако на някого му хрумне да те освободи. Джордан не каза нищо. Не можеше. Беше изгубила дар слово. Трябваше да се успокои, да събере мислите си отпусна се на походното легло, постави ръце на коленете си с дланите нагоре, изправи гръб и се втренчи в каменната стена от среща. След няколко минути затвори очи и се опита да си припомни някои от упражненията по йога, чрез които инструкторката й бе казала, че се постига вътрешен покой. Е, в момента и дума не можеше да става за вътрешен покой, но поне можеше да се опита да окрути бесните удари на сърцето си, да успокои дишането, а след това може би да овладее и страха, който е без ковал. Минаха повече от два часа, преди Хейдън да се върне в участъка. Тя отключи вратата на килията и влезе, влачейки зад себе си стол с висока дървена облегалка. Джордан чу помощничката да мърмори нещо в другата стая, но не успя да различи думите. «Да не би помощничката ви да плаче!» – попита Джордан. Полицайката настръхна. «Разбира се, че не!» Това би било непрофесионално. И двете чуха изхлипване. Явно съм се объркала, рече Джордан. Ще записвам разговора, заяви Хейдън, измъкна от някъде малък касетофон и го остави върху походното легло. Полицай Хейдън явно бе изключително некомпетентна. Джордан искаше да я попита дали някога до сега е разследвала убийство, но въпросът сигурно щеше да я ядоса, особено ако изтъкнеше, че още не е прочела правата. Имам някои въпроси. Готова ли си да ми отговориш честно? Хейдън не изчака арестуваната да й отвърне. Можеш да започнеш, като ми обясниш как е възможно да караш кола и да не знаеш, че в багажника има труп. Обвинителният тон никак не се понрави на Джордан. Вече казах, че взех колата от сервиза и не съм отваряла багажника, докато не излязох от магазина. А този твой приятел, професор Макена, се е срещнал с теб онзи ден и след два дни е намерен мъртъв и ти нямаш никаква представа как е станало, така ли? Мисля, че имам право на адвокат, ако ще продължавате с въпросите. Учтиво отбеляза Джордан. Хейдън се направи, че не я е чула. Е, що ме така и аз ще се включа в играта, реши Джордан и започна да се преструва, че не разбира следващите въпроси. Накрая полицайката спря. Мислех, че водим приятелски разговор, рече. Джордан наклони глава и я изгледа изпитателно. Вие ме заключихте в тази килия и записвате всяка моя дума. На мен не ми прилича на приятелски разговор. Чуй ме сега. За разлика от братята Дики, мен няма да ме изплашиш с приказки за Фе, Бере и Министерството на правосъдието. Ще имаш адвокат, когато аз ти позволя. Щом си толкова осведомена, значи ти е ясно, че след като отказваш да сътрудничиш, сама се превръщаш в заподозряна в убийство. Тя изключи касетофона и стана, за да прочете правата на Джордан. Изнесе стола и затръщна вратата на килията. След час надникна и и рече «Ето ти телефонен указател. Можеш да го прегледаш и да си избереш адвокат. Можеш дори да си го изпишеш от изтока, момиче, но ще останеш заключена в тази килия, докато не отговориш на въпросите ми. И не ми пука колко дълго. Подада и тънката книжка през решетките и прибави. Извикай ме, когато си готова да се обадиш. Можеха ли да я пратят в затвора и да я обвинят в убийство? Само ако знаеше приблизителното време, по което професорът е бил убит, можеше да си спомни къде е била тогава и дали някой я е видял. Надяваше се, че не е бил убит през нощта, защото не можеше да докаже, че е била в хотелската стая. Те можеха да заявят, че е изтичала до къщата на професора и го е убила. Но в такъв случай как трупът му се бе озовал в багажника на колата й, след като тя е била заключена в сервиза на Лойд. А и какъв мотив би могла да има за да го убие. Дали щяха да скалъпят някакъв? Така нямаше да стигне до никъде. Не разполагаше с достатъчно информация, за да се изгради защита, или алиби. Дори не знаеше как е бил убит професорът. Беше прекалено шокирана, за да го огледа добре, когато го бе видяла напъхан в онзи нейлонов чувал като някакъв буклук. Чувстваше се като риба на сухо или, както би казал Ноа, извън зоната си на комфорт. Всичко това е по негова вина, реши Джордан, защото той бе изтъкнал колко скучен и еднообразен е живота ти. Тя си беше напълно щастлива, докато живееше в неведение по въпроса. А сега се чувстваше безсилна, за да оцелее, тялото й се нуждаеше от храна и вода. Но Джордан имаше нужда от компютър и мобилния си телефон. Без високотехнологичните си играчки се чувстваше като изгубена. Джордан мразеше да е объркана и да не владее положението. Когато излезе от тук, ако изобщо излезе, ще се запише да учи право. Сега нямаше да е толкова уязвима, ако познаваше законите, нали? шефката на полицията прекъсна самосъжалението, на което се бе отдала Джордан. Ще се обадиш ли на адвокат или не? Реших да изчакам, брат си. Полицайката и сумтя. Ще продължаваш ли да си измисляш? Просто се опитваш да печелиш време. Много скоро ще ти дойде умът в главата, защото няма да получиш нищо за пиене и ядене, докато не започнеш да ни сътрудничиш. И не ми пока колко време ще мине. Ако се наложи, ще те оставя да умреш от глад заплаши тя. Това законно ли е? Мило попита Джордан. Хейдън наистина бе зла жена. на пръст в гърдите си и заяви. В този град мога да правя каквото си пожелая. Разбра ли? Не съм толкова добра, колкото изглеждам. Джордан не можа да се сдържи. Никой не би си помислил, че изглеждате добра. Думите й явно засегнаха полицайката. Лицето й почервеня. Питам се дали ще продължаваш да си толкова дръска, ако реша да те предам в ръцете на братята Дики. Размаха пръст пред лицето на Джордан и тък му се канеше да продължи с заплахите, когато Кария прекъсна. Маги, казах ти да ме наричаш началник Хейдън. Изръмжа тя. Началник Хейдън. Какво? Дойдоха от Фебере. 11 глава. Къде е тя? Попита Ник. Това е мое разследване, заяви началник Хейдън. Фебере няма работа тук. Никино но очакваха, че ще си имат работа с компетентен представител на закона. Но грешаха. И нито един от двамата не бе в настроение да се впуска в глупави териториални спорове. Той зададе въпрос. Излая Ноа. Къде е тя? Не ви интересува. Озъби му се Хейдън. Както вече казах, това е мое разследване. Двамата с ви можете да се умитате от участъка ми. Ник вече и бе казал, че е брат на Джордан и бе показал документите си за самоличност и значката си. Сега беше нейна ред. Проклетницата трябваше да отговори на въпросите му. Хейдън направи крачка назад, но преградата зад нея и попречи. Знаеше, че е започнала зле, но нямаше намерение да отстъпва. Колкото по-скоро тези двамата разберат кой командва тук, толкова по-добре. Мъжът, който се идентифицира като агент Ник Бюканан, беше заплашителен и гневен но и се струваше далеч по-малко страшен от агента, който влезе с него. В пронизващите му сини очи имаше нещо, което и подсказваше, че ще е по-добре да не излиза на среща му. Тя усещаше, че всеки миг той може да избухне, а нямаше намерение да чака безропотно. Единственият ти изход бе да атакува е първа. Ник вече губеше търпение, когато младата жена, седнала зад компютъра, заговори с глас. Сестра ви е в килията в дъното на коридора. Тя е добре, но по-хубаво сами да се уверите. Овиваше около пръста си дълъг къдрав кичур и се усмихваше на Ноа, докато ги осведомяваше. Сестра ми е заключена в килия. Изуми се Ник. Точно така. Отвърна началник Хейдън и изгледа кръвнишки подчинената си. Какви са обвиненията? Все още не възнамерявам да споделям тази информация с вас, заяви полицайката и няма да позволя да се видите с сестра си, нито да разговаряте преди да съм приключила с нея. Ник, не каза ли тя току-що, докато не приключи с нея? Намеси се Ноа. В гласа му прозвучаха развеселени нотки. Докато му отговаряше, Ник не откъсваше поглед от Хейдън. Точно това каза. Жената издаде напред долната си устна и присви очи. Тук нямате никакви правомощия. Началникът на полицията явно смята, че може да се конфронтира с федералното правителство. Отбеляза Ноа. Хейдън беше бясна. Двамата агенти оказваха натиск. Тя мина през люлещата се врата и застана до вратата, извеждаща към коридора, като по този начин блокира достъпа до килията. Тези двама агенти от ФБР, помисли си тя, са арогантни негодници, които се правеха на големи умници. И двамата бяха прекалено самонадеяни и самовлюбени, но не знаеха с кого си имат работа. Фактът, че една жена е станала шеф на полицията в Серенити, Тексас, би трябвало достатъчно красноречиво да им говори, че не е някаква напудрена кукла. Въпреки, че Серенити беше нищо и никакво градче, бе и се наложило здравата да се потруди и да прекара мнози на други в прекия и преносния смисъл, за да стигне до там, където беше сега. Тези два мускулести мъже са значки и оръжие я стъписаха за минута-две. Но вече се бе окупитила напълно и нямаше да им позволи да й нареждат какво да прави. Да вървят по дяволите. Това беше нейният град и тук въжаха нейните правила. Тя бе властта тук. Ще ви кажа какво можете да направите. Можете да оставите телефонния си номер при помощничката ми и когато свърша с разпита на заподозряната, ще ви се обадя. Обръщаше се към Ник а сега се махайте от моя участък и ме оставете да си върша работата. Братът на заподозряната и се усмихна. Полицайката си помисли, че дори може да избухне в грамогласен смях, макар че едва ли щеше да бъде много уместно. Какво ще предприемем сега? Поиска да узнае Ник. Смелостта на Хейдън много бързо се изпари. Но за пристъпва към нея. Тя се отдръпна в страни. Ако не го бе сторила, сигурно щеше да мине през нея. Изражението на лицето му не оставяше място за съмнение. Ноа погледна през рамо към Ник и се ухили. Да, да, това все още ти се отдава, признаник. Това бе тактиката на сплашване. Ноа винаги успяваше да смрази всеки, било то мъж или жена, само с един красноречив поглед. Ник от друга страна, според Ноа, все още не бе усъвършенствал изкуството. Вземи ключа от нея, рече Ноа. Я ме чуйте! Няма да освободя унази жена, докато тя не започне да ми сътрудничи. Гласът на Хейдън беше висок и преднамерено груб. От другата страна на стената Джордан чакаше търпеливо някой да дойде и да я освободи. Знаеше, че Ник и Ноа са пристигнали, защото чуваше началничката на полицията да спори с тях. Когато зърна Ноа, раменете й се отпуснаха от облегчение. Беше безкрайно щастлива да го види. Той от своя страна се потресе от вида и... Какво се е случило с теб? изглеждаш ужасно. Много ти благодаря. Аз също се радвам да те видя. Но не обърна внимание на сарказма и. Повечето жени, оказали се в подобно положение, щяха да бъдат малко разстроени, помисли си той, но Джордан не беше като мнозинството. Колкото и нещастна да изглеждаше, не губеше дух. Възхищаваше се на коража й. Той се облегна на стоманената решетка и се усмихна. «Искаш ли да излезеш оттам? А ти как смяташ?» раздразнено попита тя. Ето какво! Ти ще ми разкажеш какво се е случило с хубавичкото ти личице. А пък аз ще те пусна. Тя докосна предпазливо страната си и потръпна. Опитах силата на един умрук. Ник още ли е там? Не го чувам. Не мога да си представя как ще чуеш нещо от писъците на онази жена. Как дойдохте толкова бързо? Помислих, че ще изпратиш някакви агенти от местното управление. Успях да найма малък самолет, така че не стана нужда да им се обаждам. Ник се е качил доброволно на малък самолет. Човек трябва доста да го убеждава, за да се качи на презокеански самолет. Не мога да си представя, че се е съгласил да пътува с малък. Не казах, че е било доброволно, нали? Наложи се да го побутна. Тя беше впечатлена. Стана ли му лошо? Попита и се усмихна, като си представи брат си. Щеше да е забавно да го види пребледнял от страх. Да, стана му. Джордан се засмя. Толкова съм щастлива, че и двамата сте тук. Той свира мене. И би трябвало. Но днес арогантността му не я дразнеше толкова много. Какво става там? Попита тя, като чу полицайката да извисява глас. Нищо особено. Брат ти просто си бъбри приятелски с шефката. Хейдън да е добра душичка, нали? Но аз се засмя. Добра е колкото гърмяща змия. Опитва се да опетни името на родния ми но не се тревожи за нея. Ник ще я озъпти. Джордан се изправи и се опита да приглади измачканата си блуза. «Мислиш ли, че ще можеш да намериш от някъде ключ и да ме освободиш от тази килия?» Попита го със сладък гласец. Съвсем скоро, уверя той, веднага след като ми кажеш, чий умрук се е ударил в лицето ти. В този миг иззад ъгъла изкочи Хейдън с вкисната физиономия и ключ в ръка. Отключи вратата на килията, измърмори нещо под нос което Джордан се престори, че не чу и рече. Беше ми предложено да седнем и да се разберем с добро. Нали знаеш да стигнем до дъното на тази мистерия? Ник стоеше в коридора. Косата на Джордан бе паднала напред и отчасти закриваше лицето й, но когато я отметна назад, той видя синината. «Какво се е случило с теб?» Гневно попита той. «Кой кучи син?» «Всичко е наред», Побърза да го прекъсне сестра му, преди да продължи с рогътните. Аз съм добре, наистина. Когато се обърна към Хейдън, очите му мятаха гневни пламъци. Вие ли сте отговорна за това? Разбира се, че не съм аз, тросна се жената. Дори не бях там, когато е станал предполагаемият инцидент. Предполагаем? Но се извъртя рязко към Хейдън. Джордан, кой те удари? Попита Ник. В този момент полицайката отвори вратата. Тя блокираше пътя на Джордан, и затова Ноа пристъпи напред, улови младата жена за ръка и я издърпа към себе си. Джордан, отговори ми, настоя брати. Казва се Джейди Дики. Не знам от какво са съкратени ДЖД. Брат му Ранди е шериф на Джесап Каунти. Двамата бяха заедно в колата на шериф Ранди. Ние се намирахме в Грейди Каунти, доточни тя. Защо типът, който те е ударил, не е арестуван? Опитах се да повдигна обвинение. Какво искаш да кажеш с това, че си се опитала? Дневно продължи да я разпитва Ник. Имам предвид, че се опитах, но тя не ми позволи. От думите и брати, и Ноа направо онемяха. До сега никога не се бяха сблъсквали с подобна некомпетентност. Всички се изсипаха във външния офис, тъй като нямаше достатъчно столове, нито място се скупчиха около бюрото на помощничката. Джордан забеляза, че Кари се опитва без особен успех да привлече вниманието на Ноа. Маги Хейдън заобиколи нежеланата групичка, задръстила участъка й, приседна на края на бюрото си и затупа нетърпеливо с крак, докато слушаше разговора. Ще го доведем тук, обеща Ноа. Къде точно беше арестувана? попита Ник. На три пресечки от тук. Тя никога не е била арестувана, подвикна Хейдън. Тогава защо ме заключихте в килията? Спомняте ли си какво ми казахте? Че няма да ми дадете нито да ям, нито да пия, докато не отговоря на въпросите ви. Освен това, добавихте, че въобще не ви пука, дори да умра от глад. Не съм казала подобно нещо. До този момент Кари се взираше безмълвно в Ноа, но като чу думите на шевката си, вдигна рязко глава. За секунда дори спря да върти кичура около пръста си. Да, каза го. Аз те чух, рече тя. Това беше просто блъв, отсече Хейдън. Блъв ли? Намеси се Ноа. Не го ли наричаме измама на федерален агент и възпрепятстване на правосъдието? Ник. Точно така го наричаме, потвърди партньорът му. Ти ли ще я арестуваш или аз? Я почакайте. Гласът на Хейдън се повиши с една октава. Сестра ви отказа да сътрудничи. Наложи се да я заключа в килията. Джордан, вярно ли е това? попита Ник. А ти как мислиш? Просто ми отговори на въпроса. Нетърпеливо я подкани той. В момента Ник се държеше повече като големия брат, отколкото като агент на ФБР, но тя все още бе прекалено благодарна и щастлива, че е тук, за да се дразни от властното му поведение. Аз помолих за адвокат. Започна Джордан и освен това осведомих Хейдън, че съм ти се обадила. След това тя ми каза, че не съм била заподозряна, но ще ми зададе няколко въпроса, като разпитът ще бъде записан на касетофон. Когато отказах да отговарям на провокативните й и обвинителни въпроси, без адвокат, тя промени мнението си и заяви, че съм заподозряна. Извърна се към полицайката, която я гледаше с кисело изражение на лицето. Не си спомням съвсем точно. Дали беше преди, или след като ме заплашихте, че ще ме предадете на братята Дики? Всички насочиха погледи към Хейдън и зачакаха отговора й. Тя пое дълбоко дъх. Не съм ви заплашвала с нищо подобно. Да, заплаши я, отвърна Кари. Ти каза. Шефката на полицията я е прекъсна с изпепеляващ поглед. Млъквай, Кари, и си гледай компютъра. Ти си временно освободена от затвора, за да работиш, а не си в вакансия. Лицето на момичето пламна. Тя сведе глава и се втренчи в клавиатурата. Джордан разбра, че е засрамена от думите, изречени пред Ник и Ноа. Не мога да работя с компютъра. Глупавото нещо е щупено. Джордан изпита съжаление към нея и се запита кое е по-лошо да работи за тази, сякаш излязла от ада надзирателка, или да се върне в затвора и да си доизлежи присъдата. Не знам какво да правя. Измрънка Кари с нещастен глас. Колкото и да не и се да помага на шефката на полицията, Джордан не можа да се сдържи да не се притече на помощ на бедната кари. Протегна се с въздишка по край момичето, натисна два бутона, изчака половин секунда. След това натисна още няколко клавиша и екранът на компютъра оживя. Кари имаше вид на току-що видяла чудо. Взря се в Джордан с широко отворени очи и прошепна. Как го направи? докато Джордан ни обясняваше, Ник спореше относно юрисдикцията. Явно на Хейдън много й харесваше думата и я използваше като отговор, независимо от въпросите, които и задаваха. Съобщи ли ви съдебният лекар приблизителното време на настъпване на смъртта? Попита Ник. Това тук е моя юрисдикция и следователно аз водя разследването. Не е нужно да си пъхате носа, където нямате работа. Защо не сте задържали Джей Ди Дики и брат му? Продължи да я бомбардира с въпроси агентът. Каква работа имате с шерифа? Той каква работа има тук, в Греди Каунти? Това е моя юрисдикция. И сумтя Хейдън. Кога смятате да арестувате Джейди Дики? Не се отказваше Ник. Мобилният телефон на Хейдън извъня. Тя се обърна с гръб към агентите и заобиколи бюрото си. Закри с длан устата си. Знам кой е. И съска полицайката през зъби. Ти ме слушай, те ме притискат да те арестувам. Слуша мълчаливо няколко секунди. После каза, защото си цъпардосал жената. За какво друго си мислиш, че искат да те арестувам? Тя не знае ли, че чуваме всяка нейна дума? Обърна се Ноа към Ник. Очевидно не. Гласът на Хейдън се извиси. А пък аз ти казвам, че ръцете ми са вързани. Правя каквото мога. Тя прекъсна разговора и хвърли телефона върху бюрото. Нике изчака да се обърне и зададе очебиен въпрос. С Джейди Дики ли разговаряхте току-що? Не, не беше той. Ако вие не го доведете, ние ще го направим. Тук е моя юрисдикция. Ник отново я попита дали съдебният лекар и е съобщил приблизителния част на смъртта на професор Макена. Вече отговорих на този въпрос. Тук е моя юрисдикция и аз водя разследването. Хейдън скръсти ръце и тупна с крак. Искам и двамата да се махнете от. Никъде няма да ходим. Намеси се Ноа. Каква е била причината за смъртта? Продължи да разпитва Ник. Моя юрисдикция повтори жената, натъртвайки на думата. И продължи в същия дух. Какъвто и въпрос да й задаваха, отговорът беше един и същ. Моя юрисдикция. Джордан имаше чувството, че наблюдава матч по тенис. Погледът ти непрекъснато отскачаше между брати и Хейдън. Кари докосна ръката й, за да привлече вниманието й. Как мога да накарам принтера да печата? Джордан се наведе над бюрото. Принтерът ти не е свързан към компютъра. Вниманието й отново се насочи към спорещите. Кари отново я е разсея. Можеш ли да го закачиш? Помоли се тя. Да, добре. Открих ръководство за компютъра. Довери шепнешком момичето. Погледна към шефката си, за да се увери, че не я слуша. Но не съм го чела. Казах и, че съм го направила, но... Нали се сещаш? Бях заета с други неща. Предполагам, че трябва да го прочета, нали? Навярно идеята не е лоша. Отбеляза Джордан, заобиколи бюрото и се зае да свързва компютъра, докато Кари продължаваше да шепне. Брат ти е много хубав, но носи брачна халка. Брачна халка е, нали? Джордан се усмихна. Да, брачна халка е. А жена му жива ли е? Искам да кажа, че някои мъже продължават да носят хълките си години след като съпругите им са починали. Да, жена му е жива и да, той е щастливо женен. Всъщност, двамата с Лорен очакват второто си дете след три месеца. Гласът на Кари се снижи още. Джафи също изглежда добре. Искам да кажа, започнал е да оплешивява, но така е още по-секси. Вчера, по време на обедната почивка, минах покрай ресторанта му, и той, и приятелите му стояха отвън и говореха за теб. Онзи богат собственик на ранчо, знаеш кого имам предвид, казва се Уитъкър. Е, той е много готин. Слаб е, но има мускули, а аз обичам мускулистите мъже. Обзалагам се, че сигурно ходи на фитнес. Какво мислиш? Джордан не отговори, но явно това нямаше значение за Кари. Макар, че онзи там, кимна към Ноа е най-сексапилният мъж, когато някога съм виждала. Имаше ли въобще мъж, който да не е привлекателен според Кари, колко ли дълго е била в затвора? Джордан се надяваше, че дискусията относно мъжките прелести е приключила, но Кари нямаше намерение да се отказва. Искам да кажа, не смяташ ли и ти така? Да, секси е, отвърна Джордан. Точно това си помислих и аз. Джордан погледна към Ноа и осъзна, че я наблюдава дали бе чул разговора. Надяваше се да не е. Според на шефката на полицията, с Ник бе прекъснат от друго телефонно обаждане и Джордан се възползва да попита. Ник, какво ще стане сега? Ще чакаме да дойде адвокатът ти. Кой е той? Не го познавам, но има отлични препоръки. Доктор Моргенстърн му се обади. Обясни Ноа. Тя ахна смаяно. Казали сте на доктор Моргенстърн за случилото се. Защо сте го направили? Доктор Моргенстърн беше изключителен професионалист и тя много ценеше мнението му. Не искаше той да си мисли лоши неща за нея, нито да реши, че по някакъв начин е отговорна за цялата бъркотия. Какво толкова е станало? Очуди се, Ноа. Не е трябвало да го занимавате. Той е много заед човек. Ник поклати глава. Ние работим с него, забрави ли? Не можем просто да изчезнем, без да му кажем къде отиваме. Длъжни сме да го информираме какво правим и защо. Защо това те притеснява? Поинтересува се Ноа. Току-що ти казах. Той е заед човек. Джордан приближи до Ноа и седна на ръба на бюрото до него. За мен няма значение. Просто не искам да го безпокоите. Това е всичко. Той е прегърна. Да, има значение. Виждам, че се притесняваш. Наведе се към нея и прошепна. Не си убила онзи тип, нали? Не, разбира се, че не съм, Прошепна тя в отговор. В такъв случай няма за какво да се тревожиш. Кажи го на началничката на полицията. Тя вече не е твой проблем. Преди да го попита защо, мобилният телефон на Ник извъня. Той погледна номера и каза на Ноа. Чадик връща обаждането. Отвори капачката на телефона. Какво откри? Джордан дръпна ръката на Ноа. Кой е Чадик? Агент от ФБР, когато помолихме да провери някои неща. «Ще се присъедини към нас, ако се нуждаем от помощта му. Оценявам стореното», каза Ник в телефона. «Добре, ще се срещнем там. Ще ти се обадя, когато тръгнем от сирените. Ще го уредиш ли? Чудесно. Още веднъж ти благодаря». Джордан и Ноа го погледнаха очаквателно, когато той свърши разговора. Бил е удушен. Рече Ник без предисловие. «Значи, обиецът е бил в непосредствена близост», отбеляза Ноа. Престъпление от страст, продължи партньорът му. Използвано е въже. Чадик каза, че са открити влакна в кожата. Изисква се доста сила, за да удушиш някого. Съмнявам се, че Джордан притежава такава сила. Дори да го е издебнала отзад и отчитайки елемента на изненада. Никого не съм удушила. Случайно да си видяла врата му. Попита Ник. Да си забелязала някакви синини или петна. Не, не съм. Беше ли с контактните лещи? Могла ли си да видиш? Да, бях с лещите. Виждах съвсем ясно. Тогава как си могла да не забележиш? Виж, прекъсна го сестра му с нарастващо раздразнение. Бях прекалено заета да отбелязвам, че е овит в найлон, като сандвич. О, Боже, никога повече няма да ям нещо, овито в целофан. Джордан, стегни се. Сгълчая, брати. Сега не е време да се поддаваш на емоции. Знам, че в момента си разстроена разстроена. Тя се отласна от ръба на бюрото и пристъпи към него. Разстроена е твърде меко описание на това, което изпитвам в момента. Той вдигна ръка. Успокой се. Просто се опитвам да събера колкото е възможно повече информация, преди адвокатът ти да е пристигнал. Иска ми се да се съсредоточиш малко повече. Тя направи още една стъпка към него. А знаеш ли какво искам аз? Иска ми се да се бях побадила на Тео. Но аз грабчи ръката й, и я дръпна назад. Но не си се обадила на Тео. Обади се на Ник. Поеми дълбоко дъх. Става ли? Накара я да седне на бюрото. Как предлагаш да постъпим с нея? Попита той, сочейки към Хейдън. Жената крачеше из тесния кабинет, докато говореше по телефона. Мисля, че трябва да я заключим и да изхвърлим ключа. Джордан, прошепна името и Кари. Да, Кари, не бива да се гневиш на брат си. Иска ми се и аз да имам брат, който да ми се притече на помощ, когато изпадна в беда. Аз имам брат. Побърза да уточни тя. Той караше колата, с която трябваше да избягаме. Но не успя да се измъкне. И него го заловиха. Джордан не знаеше какво да каже и за това само кимна. След като ми помогна с този глупав компютър, искам и аз да ти помогна. Знаеш ли, че маги, искам да кажа, началник Хейдън, преди време живееше с шериф Ранди Дики. Всички в града смятаха, че двамата ще се оженят. Тя също, но той се ожени за друга. И знаеш ли какво още чух? Чрез жена си шериф Ранди е имал връзки с хората от градския съвет и той е издействал от тях да назначат маги за шеф на полицията, за да се премести тук в Серените. Чух също, че е била уволнена от предишната си работа. Момичето закри устата си с ръка и заговори шепнешком, сякаш споделяше интимна тайна. Още тогава била голяма злобарка и правила големи услуги на братята Дики. Смигна и продължи. Помогнала им е да се измъкнат от много каши. Поне това съм чула. А заместникът ти? Той що за човек е? О, той изобщо не прилича на нея. Него би трябвало да направят шеф. Има голям опит и много по-дълго е работил в полицията. Чух, че си търсил работа и искал да напусне серените. Не се и съмнявам. Сигурно е ужасно да се работи с нея. Бих могла да го открия, ако искаш. Наистина ли? Сигурна съм, че ще успея. Заместник-началник Дейвис е малко твърдоглав за някои неща, но е почтен човек и доколкото знам, единственият мъж в този град, който спи със собствената си жена. Той се отнася към мен като към човешко същество. Искаш ли, Кари, да се обади по телефона и да ти помогне да откриеш заместник-началника? Обърна се Джордан към Ноа би било много любезно от нейна страна. Отвърна Ноа и озари с усмивка младата жена. Кари не помръдна. Седеше като омагиосана на стола и се взираше в Ноа. Джордан я потупа по рамото. Той каза, че би било много любезно. Какво? Би било много любезно от твоя страна, ако откриеш Дейвис. О, добре, без да откъсва поглед от Ноа. Кари вдигна слушалката на телефона в другия край на бюрото и я притисна към ухото си. Кабелът беше твърде, къси телефонът полетя от мястото си, като събори котия с сода и голяма купчина папки, които полетяха към пода. Подяволите! Извика тя, скочи и се впусна да разтребва. Толкова съм глупава. Но а се наведе, за да й помогне. Не, не си. Подобни инциденти се случват на всички. Особено на мен. Промърмори младата жена. Грабна книжна салфетка от котията и започна да попива разлятата сода. Ужасно ме е срам. Сигурно приличам на сварено мър. Усещам, че цялото ми лице гори. Но аз събра папките и ги подаде. Мисля, че това е едно много хубаво лице. Когато улови ръката й, за да й помогне да се изправи, руменината по страните на Кари бе придобила моров оттенък. Благодаря. Едва чуто промълви тя. Мислиш ли, че ще можеш да откриеш списък? с членовете на градския съвет. Попита я Ник от другия край на стаята. Кари насочи вниманието си към него. Сигурна съм. Имената им са в служебния ми бележник. Те са само трима. Нека да дойдат тук. Обърна се Ник към Ноа. Ще трябва официално да я свалят от поста й. Да сменят началник Хейдън. Попита Кари. Полицайката току-що бе приключила с разговора си и по лицето й се бе разляло самодоволно изражение – когато чу последната част от разговора, никой няма да ме сменя, заяви тя и излезе от кабинета си. Извърна намръщеното си лице към Джордан. Знаех си, че бях права за теб. Току-що проведох много интересен разговор с Лойд. Спомняш ли си го? Попита я началничката. Как би могла да го забрави? Разбира се, че си го спомням. Той ремонтира колата ми. Каза, че си го заплашила. Джордан се слиса. Той какво? Чуме. Каза ми, че си го заплашила. Не съм го заплашвала. Той каза, че си. Заяви, че си заплашила, че ще го нараниш. Боже! Джордан си спомни разговора. Аз може би съм. Замълчи. Прекъсна Еноа. Джордан нито дума повече. Извърна се към Хейдън. Доведи Лойд тук. Веднага. Няма да ми нареждаш какво да правя. Шефката на полицията запристъпва към доскорошната си арестантка, сложила ръка върху пистолета, Поклащащ се на бедрото й. Ноа блокира пътя й, а тя заби лакът в гърдите му. До тук беше. Ноа сграбчи ръката й и я поведе към вратата, водеща към килията. Началник Хейдън, имате право да мълчите. Очите на Хейдън приличаха на две цепки. Не смей да ми четеш правата. Длъжен съм да го направя заяви Ноа. Арестувам те. Хейдън се опита да се откопчи, а с другата си ръка грабна белезниците от бюрото. Това е възмутително, изсъска жената. Нямаш право. Завъртя белезниците и удари с тях ноа по рамото. Той ги измъкна от ръката й, извади пистолета от кобура и я избута пред себе си. Възпрепятстване на криминално разследване и нападение на федерален агент. Струва ми се, че това е достатъчно. Аз познавам много хора. Разкръщя се Хейдън, докато той я е набутваше в килията. Обзалагам се, че е така. Съгласи се Ноа. Могъщи хора. Радвам се за теб. Затръшна вратата пред лицето й. Ще останеш тук, докато се уреди преместването ти в федералния арест за по-нататъчно разследване. Това е скълъпено обвинение. Ще имаш нужда от адвокат. Ако бях на твое място, щях да си осигуря някой добър. Тя най сетне не осъзна, че той не блафира. Я почакай. Добре е, добре, ще ви съдействам. Кари наблюдаваше сцената с широко отворени очи. Искаше и се да стане и да изракопляска възторжено, но знаеше, че постъпката й може да й навреди. Полицаят, който отговаряше за нея, и бе казал, че тъкмо неспособността и да контролира действията си е основната причина да се озове в затвора. И ако искаше да промени живота си, трябваше да се научи първо да мисли, а после да действа. А и в крайна сметка шефката на полицията рано или късно щеше да излезе от затвора, нали? Нищо не мразя повече от безчестно ченге. Рече Ноа, докато минаваше по крайник. Погледна през прозореца. Седан последен модел спря до тротуара. Един мъж слезе от колата, стиснал куфарче в едната си ръка, а с другата притиснал клетъчен телефон към ухото си. Но се обърна към Джордан. Адвокатът ти пристигна. 12 глава. Луис Максуел Гарсия беше въплъщение на изискаността. Излъчваше увереност и чар. Усмивката му бе топла и до някъде искрена, а маниерите му, полирани като алабастър. По марковия му костюм и безупречната риза на фино, Рае не се виждаше нито една гънка. След официалностите по представенето, адвокатът настоя да го наричат Макс. Доктор Моргенстърн се изказа много похвално за вас. Отбеляза Ник. Нали, но? Но не направи никакъв коментар, но приближи Джордан и скръсти ръце пред гърдите си. Лицето му остана безизразно, винаги предпазлив в преценките, но оставаше скептичен и Макс, горещо препоръчан или не, трябваше те първа да докаже способностите си. Благодарни сме ви, че поехте случая и пристигнахте толкова бързо, каза Ник. Макс бе приковал поглед в Джордан. Никога не бих могъл да откажа на доктор Моргенстърн. И защо? Поинтересува се Ноа. През годините той ми е правил много услуги. Отвърна адвокатът и се обърна към Джордан. Има ли възможност да поговорим насаме? Джордан си помисли дали да не предложи кабинета на полицейския началник, но бързо размисли. Стаята и без това беше малка, а с затворена врата щеше да се чувства като в клетка. Тук наистина няма къде да останем насаме, отвърна тя. Предполагам, че бихме могли да седнем на пейката отвън, ако не възразявате срещу горещината. Макс имаше хубава усмивка. За мен не е проблем свикнал съм с нея. Къде е началникът на полицията? Първо бих искал да поговоря с него и да разбера какво е обвинението. Би било добре, ако ни сътрудничи и сподели с нас нужната информация. Да, ама няма да стане. Осветли го Ноа. Началникът на полицията е жена. Поясни Ник. И Ноа е прав. Тя няма да ни сътрудничи. А защо не е тук? Попита адвокатът. Заключена е в килията в дъното на коридора. Обясни Ник. «И защо?» – последва очакваният въпрос на Макс. «Аз я арестувах!» – осведоми го Ноа. Джордан си помисли, че Макс не изглежда ни най-малко изненадан, но като адвокат се предполагаше, че умее добре да прикрива емоциите си. «Разбирам!» – каза той. «И каква е причината за ареста й?» Ник му обясни и Макс се почеса замислено по брадичката. «Има ли и други изненади, които бихте искали да споделите с мен?» – попита той. Доктор Моргенстърн, обясни ли ви защо се нуждая от адвокат? Намеси се Джордан. Да, направи го. Каза ми, че сте намерили нещо в багажника си. Кари махна с ръка, за да привлече вниманието на Джордан. Успях да се свържа с заместник полицейския началник Дейвис. Каза тя. Кой иска да говори с него? Аз. Но заобиколи бюрото на Кари и пое слушалката. Макс погледна към коридора, водещ към килията, ще се опитам да поговоря с шефката на полицията, поясни той. Защо? Попита Ник. Искам да преценя, що за човек е. Губите си времето. Разговорът на Ноа с заместник-началника на полицията продължи по-малко от минута. След като се представи, Ноа каза на заместник-началника, че шефката му е арестувана и той трябва да дойде в полицейския участък колкото е възможно по-бързо. Разговорът на Макс с Хейдън продължи доста по-дълго, макар че не започна добре. Джордан потрепери, като чу грубия водопад от думи, с които шефката на полицията заля адвоката. Но след няколко минути Хейдън спря да крещи и тя предположи, че Макс е успял по някакъв начин да я окроти с чара си. Какво мислиш? Попита Ник. Там стана доста тихо. Може би Макс я е убедил да се държи разумно, предположи се Страмо. Това няма значение отсече Ноа. Той си губи времето. Той няма да я освободи, нали? Попита разтревожено Кари, обръщайки се към Джордан. Макс се върна в предния офис. Шефката на полицията не смята, че се нуждае от съветите на адвокат и стигна до разумното заключение, че е по-добре да съдейства на ФБР. Освен това се съгласи да ни позволи да излезем навън, за да проведем разговора си, а когато свършим, ще обсъдим ситуацията с нея. Ноа поклати глава. Това няма да стане. Макс не обърна внимание на забележката му. А дали да не обмислите варианта да я е освободите от ареста? Обърна се той към Ник. Преди да му отговори, Ник погледна към Ноа. Джордан си помисли, че брат изглежда развеселен от въпроса. Наистина ли Макс очакваше, че той ще се противопостави на Ноа? Партньорът ми току-що ви каза, че няма да стане. А това слага край на дискусията. Преди Макс да успее да възрази, Ник продължи. Заместник, началникът на полицията, идва насам. Двамата с Джордан можете да поговорите с него. Доктор Моргенстърн ме предупреди за вас двамата, рече Макс, докато гледаше към Ноа. Каза, че ще ми създадете неприятности. Ноа свираме не. Ние не създаваме неприятности, а просто си вършим работата. Макс кимна и сложи ръка на рамото на Джордан. Ще излезем ли навън? Ник отвори вратата. Джордан, сега, след като адвокатът ти е тук, ще прескоча до Бърбан, за да огледам трупа. Обърна се към ноя и попита. Ще държиш ситуацията под контрол, нали? Да. Увери го партньорът му. Макс взе кофърчето си и излезе навън с Ник и клиентката си. Ноги последва и затвори вратата зад себе си. Горещият въздух почти спрят дъха на Джордан. Помисли си, че едва ли някога би могла да свикне с подобна жега. След като Ник потегли, Макс седна на пейката до нея. Отвори куфърчето, извади бележник и писалка и тък му затваряше капака, когато Ноа зададе първия въпрос. Къде си следвал право? В Стънфорд. Когато завърших, постъпих в адвокатска фирма на Западното крайбрежие и работих там до преди 4 години. Защо напусна? Исках промяна. Защо? Макс се усмихна. Дотегна ми да защитавам момчетата от Силиконовата долина, които източваха интернет компаниите си. Реших да се върна от дома и да започна на чисто. Отговорите на Макс бяха бързи и точни като въпросите. Много съм ви благодарна, че сте се съгласили да ми помогнете. Прекъсна Джордан, разпита на Ноа. Ще направя каквото мога. Топло отвърна той. Погледна към агента. Трябва да поговоря с клиентката си насаме. След като помисли секунда, Ноа се върна в полицейския участък. Джордан, ако имаш нужда от нещо, извикай ме. Ще го направя, обеща младата жена. За разлика от Ноа, адвокатът не започна да я обсипва с въпроси. Просто я помоли да му разкаже хронологията на събитията, започвайки от сватбеното тържество, където се бе запознала с професора. Макс слушаше внимателно. И си водеше бележки, докато тя описваше действията си от сутринта. Когато стигна до частта с нападението на Джейди Дики, Макс повдигна вежди. Казах на началник Хейдън, че искам да повдигна обвинение. Обясни Джордан, но тя ми отказа. Обясни ли ви защо не смята да го арестува? Джордан поклати глава и сподели с него това, което бе чула за връзката между Хейдън и братята Дики. Определено ще разговарям с заместник началник Дейвис, когато дойде тук заключи Макс. Уверявам ви, че на Джей Ди Дики ще му бъде предявено обвинение. Вероятно ще се наложи да останете в серените малко по-дълго, отколкото сте възнамерявали. Не знам, поколеба се Джордан, мисля си дали да не зарежа всичко, да се махна от града и да забравя за целия този кошмар. Разбирам, ким на адвокатът. Изгледа я съчувствено и докосна ръката й. Само ми кажете, и ние ще се погрижим господин Дики да си плати за това, което ви е сторил. Но стоеше до прозореца и наблюдаваше разговора между адвоката и Джордан. Докато говореше, младата жена бе свела поглед към коленете си и той се досети, че навярно си припомня подробности от преживяното през деня. Макс Гарсия драскаше нещо в бележника си и от време на време и хвърляше по някой загрижен поглед. Адвокати, промърмори Ноа с лека нотка на отвращение в гласа. Кари надникна през другия прозорец и рече. Това е Джо. Джо Дейвис беше млад мъж. Но челото му вече бе набраздено с дълбоки линии. Веднага забеляза пистолета, когато Но излезе за да го посрещне. Вие ли сте агентът, с когото разговарях по телефона? Попита Джо. Клейборн, нали? Точно така. Кимна Ноа пристъпи напред и пое протегнатата му ръка. Надявам се да не приличате на началничката си, защото ако сте като нея, ще имаме голям проблем. Не е сър, не приличам на нея. Увери го, Дейвис. Всичко това е една дяволска каша. Бях в ранчото на един приятел и жена ми не е могла да се свърже с мен. Когато се върнах, разбрах, че са ме търсили и тримата членове на градския съвет. Председателят скоро ще дойде. Каква е причината за това посещение? Поинтересува се Макс иска лично да уволни началник Хейдън. Те отдавна търсят претекст да се отърват от нея, а сега с този неправилен арест и отказа и да повдигне обвинение. Им се отдава идеална възможност да го направят. Трябва само да го прибавят към безбройните оплаквания срещу нея през изминалата година. Последните два месеца жалбите направо заваляха. В такъв случай вие ще поемете поста и... Заключи Ноа. Дейвис Кимна. Казах на членовете на съвета, че ще го поема, докато намерят подходящ заместник. Дейвис насочи вниманието си към Макс. «Готова ли е клиентката ви да разговаря с мен?» Джордан кимна. И въпросите отново започнаха. 13 глава. Джейди беше бесен. Знаеше, че трябва да остане сам, за да овладее ироста си, преди да е извършил нещо, за което по-късно щеше да съжалява. Караше по прашния път към пустото равно поле, простиращо се извън серените, стиснал здраво волана, докато колата поднасяше завой след завой. Движеше се с такава скорост, че едва не изгуби управлението. Пикапът се носеше сред гъст облак прах и той почти не виждаше на къде кара през зацапаното предно стъкло. Едва не се озова в една канавка, но в последния момент успя да завие надясно и се върна на пътя. Удари рязко спирачки, изскочи от пикапа и започна да рита вратата, проклинайки собствената си глупост. Беше толкова паникьосан, че почти не можеше да мисли разумно. Знаеше, че е оплескал нещата, но не можеше да направи нищо. Вече бе твърде късно за това. Ранди беше безснял като цял рояк, разбунени оси, но бе обещал, че ще се опита да изглади нещата. Самоконтрол. В момента това бе най-важното. Знаеше какво щеше да му каже Кал, ако научеше за ужасната каша, в която се бе накиснал. Сакилиникът му от затвора щеше да му каже да поеме отговорност за издънката си и след това да се опита да разбере къде е сгрешил, да се получи от грешките си. Когато сгафиш една работа, е изключително важно да откриеш какво се е предсакало преди да се заемеш с друга. Всеки глупак го знае. Да, това щеше да му каже Кал. Той беше толкова умен мъж. А какво бе научил Джейди? Беше научил, че е станал прекалено алчен. Имаше си наистина готин живот и нов път, докато не се появи професорът, който му наби разни идеи в главата. Той не искаше да му се изплъзне сладкият живот и определено нямаше намерение да се връща отново в затвора. Обаче този път с присъда за предумишлено убийство. Късметът просто му бе изневерил. Това беше всичко. Беше ходил два пъти в мотела на Джордан Бюканан но не можа да влезе в стаята й. Първия път Амилия Ан беше вътре с прахосмокачката, а втория двама електротехници слагаха лампи пред вратата на стаята. Той спря да рита новия си пикап и се облегна на калника. Изтри и прахта от челото си и опита да се съсредоточи. Кучката бе виновна за всичко. Не, не беше вярно. Тя бе усложнила живота му, но не го бе съсипала окончателно. Все още можеше да оправи нещата щеше да оправи и нея, реши Джейди. Да, щеше добре да я оправи, но всяко нещо с времето си. Първо трябваше да довърши работата си и да задържи Джордан Бюканан колкото е възможно по-дълго в града, докато разбере какво знае. Каква бе вероятността да е усетила, защо се бе наложило да затворят за винаги устата на професора? Никаква, реши Джейди. Все пак трябваше да се увери. 14 глава. Мъчението най-после свърши и в седем и половина същата вечер Джордан бе освободена от всички обвинения. Веднага след като новият шеф на полицията получи данни за официалния час на смъртта, с три часа възможно отклонение, и бе проверено алибито на Джордан, тя можеше да си тръгне. Беше разпитана подробно за всеки миг от предишната вечер. Осъзна какъв късмет е имала, че не е оставала сама, чак до прибирането си в стаята, за да си легне, когато оказа се, професор Макена отдавна е бил мъртъв. Председателят на градския съвет настоя да уволни Маги Хейдън още докато беше в килията. Освен това, настоя началник Дейвис да не я освобождава, преди той да е напуснал полицейския участък. Маги не прие добре новината за отстраняването си. Би трябвало да знаеш, че това ще се случи, каза и Дейвис. Както се очакваше, отговорът и Беннис отругът ни. Докато събираше личните си вещи и ги хвърляше в един кашон, тя се впусна в обвинителна тирада срещу половата дискриминация. Хората са се оплакали в градския съвет от мен, само защото съм жена. Никога не си могъл да се примириш, че аз бях шеф, а не ти. Постоянно подстрекаваше членовете на съвета да ме уволнят. Няма ли да поемеш отговорност за днешните си действия? Попита новият началник на полицията. Ще си намеря адвокат и ще ви съдя до дупка. Закани се жената. И когато свърша с вас, ще бъдете голи като пушки. Чуй ме добре. Не би трябвало да отправяш каквито и да било заплахи. Наложи се доста да убеждавам агент Клейборн да оттегли обвинението си в нападение на федерален агент. Но още не е късно той да размисли. Обвинението беше нагласено. Кашонът, в който хвърляше вещите си, беше в средата на бюрото. Тя погледна съдържанието му, сграбчи го и го хвърли към стената. Тези буклуци не ми трябват. Сега се налага да си вървиш. Дейви се хвана за ръката. Тя издърпа. Не се настанявай прекалено удобно зад бюрото ми. Няма да бъдеш дълго шеф на полицията. Адвокатът ми ще принуди градския съвет да ме възстанови на работа. Преди да си се усетил, ще носи отново значката и оръжието си. Тогава ще бъдеш окончателно отстранен. Първата ми заповед, след като заема отново поста си, ще е за уволнението ти. Джордан бе излязла на тротуара, за да изпрати Макс, но съвсем ясно чуваше високия глас на Хейдън. Макс й даде визитка с всичките си телефонни номера, включително и този на мобилния. Каза й, че може да му се обажда по всяко време на денонощието, ако възникнат нови проблеми. Предлагам да напуснеш серените колкото е възможно по-скоро. Посъветва и адвокатът. Който и да е сложил трупа в багажника на колата ти, е имал причина да го стори Джордан. Ако бях на твое място, нямаше да остана тук, опитвайки се да разбера защо. Остави разследването на местната полиция. Ако началник Дейви се нуждае от някаква помощ, може да се обърне към Ной или брати. След това рязко смени темата. Трябва да тръгвам, но бих искал да попитам. Да! Подкани го тя, чудейки се защо се колебае. Следващия месец ще бъда в Бостън, за да присъствам на една конференция – и ако си свободна, за мен ще е удоволствие да излезем на вечеря. Но вече бе благодарил на адвоката и сега чакаше до вратата Джордан да се сбогува с него. Тя се усмихваше на Макс, но в изражението имаше нещо. Може би изненада, помисли си агентът. Изпълнен с любопитство, реши, че на всяка цена трябва да разбере какво си говорят. В този момент извъня мобилният му телефон. Смяташе да не отговаря, но видя номера на обаждащия се и промени намерението си. Беше Ник. Джордан пъхна визитката на Макс в джоба си и го изпрати с поглед, докато се качи в колата и потегли. Махна му за довиждане. Поради някаква причина това също притесни Ноа. Стори му се прекалено. Лично, прекалено приятелско. Запита се дали Макс не й бе хвърлил око и реши, че определено го е сторил. Джордан беше красива жена и на Ноа не му бе обягнало, че и адвокатът го е забелязал. Това също го притесняваше. Не беше проява на професионализъм адвокат да проявява такъв интерес към личните достоинства на клиентката си. О, със сигурност и на Ноа нищо. Не му бе обягнало от въпросните достоинства, но това беше различно. Вратата зад него се отвори с трясък и маги Хейдън изхвърча навън. Видя Джордан на тротуара и закрачи към нея. Джордан се извърна, видя очите на полицайката, но не отстъпи назад, нито извика за помощ. Можеше сама да се защити, щеше да посрещне спокойно тази луда жена и да наблюдава действията й. Беше готова за всичко, но нямаше възможност да реагира. За секунда зърна как Ноа лети към Джордан, а в следващата вече се взираше в гърба му. Изобщо не разбра как успя толкова светкавично да се озове пред нея. Хейдън я обвиняваше за всичко, с изключение на жегата. Това още не е приключило, извика на раздяла. Напротив, приключи, уверия Ноа. Джордан го потупа по рамото, но той не се обърна, докато Хейдън не изчезна от погледите им. Да, не е нужно да стоиш пред мен. Аз мога да се грижа за себе си. Той е озари с прочутата усмивка на Ноа Клейбурн. Нима отметна косата и през рамото и я потупа нежно по едната страна на лицето. Ако можеш да се грижиш за себе си, защо бузата ти е подута? Сега я хвана на тясно. Беше изненадващо нападение. Опита да се оправдае тя. Не бях подготвена. След като изрече думите, осъзна колко бяха неубедителни. Разбирам. Значи, когато си подготвена и не те изненадат, можеш да се грижиш за себе си. Колко предупреждения са ти нужни? Джордан реши, че саркастичната му забележка не заслужава отговор а и не идваше нищо подходящо на ум. По-големите ти братя не са ли те научили как да се защитаваш? Разбира се, че са ме научили. Обясниха на двете ни с Сидни как да боравим с пистолет, всичко за стрелбата и борбата, за честните схватки и мръсните номера, както и много други неща, които не ни бяха особено интересни. И защо не ви бяха интересни? Защото ние бяхме момичета и се занимавахме с момичешки неща, като например проектиране на компютри. Усмихна се той. Ник ми каза, че постоянно си чертаяла и скицирала. Това не означава, че не съм се занимавала с момичешки неща, възрази младата жена. Обаче, двете с Сидни обръщахме внимание и на уроците на братята ни. Истина е. Гладна ли си? Рязко смени темата, Ноа. Умирам от глад, призна тя. Открих един почти идеален ресторант, където да те заведа на вечеря. Храната ще ти хареса, но може ли да си тръгнем просто така? дали началник Дейвис. Той знае къде сме отседнали за тази нощ. Можем да отидем. Ресторантът беше само на две пресечки от полицейския участък. Очилата ми са в чантата, а тя е в колата, която бях наела, каза Джордан, докато вървяха. Мислиш ли, че когато Ник се върне, ще може да ми ги донесе? Ник няма да се връща в Серенити. Защо? Прекосиха улицата и завиха на юг доктор Моргенстърн му се обадил, че иска да се срещнат в Бостън. Ник не знае защо. И ти ли трябва да заминеш? Не. Получих заповед да остана с теб. Джордан го сръга леко в ребрата. Не е нужно да го казваш с такова неудоволствие. Толкова ли съм досадна? Но погледна към нея. Обикновенно щеше да се възползва от възможността да бди цяла нощ над една красива жена. Но това не бе обикновена ситуация, а и Джордан не беше обикновена жена. Досадна ли съм? Отново попита тя, когато той не отговори, а само свира мене. Защо иначе Ник ще те моли? Ник не ме е молил да остана. Прекъсна и е агентът. Моргенстърн ми нареди да остана с теб. Тя наклони глава. Защо? Снеха всички обвинения срещу мен. Да, знам, че професорът е бил сложен в моята кола и се досещам какво си мислиш. Не мисля, че ти си го направила. Усмихна се той. А какво ще стане с най кола? Знаеш ли кога ще я освободят? Не, не зная. Един агент на ФБР от района ще докара нова кола за нас, като преди това ще вземе нещата ти от Бърбан, обясни Ноа. Негов приятел ще дойде, за да го закара обратно. Ще ми се обади, когато пристигне. Ами агенцията за коли под найем. Ще трябва да измислят начин да си приберат колата от Бърбан. Това вече не е твой проблем. И защо? Ник е провел кратък разговор със собственика само като споменал за съд и ти път омекнал. Юридическата специалност на брат ти понякога му е от полза. Бяха стигнали до ресторанта на Джафи. Но и отвори вратата. Имаше само две заети маси до предния прозорец. Здрасти, Джордан. Здрасти, Анжела. Сервитьорката носеше празна табла към кухнята. Масата ти е готова, подвикна жената. Но я последва до масата въгъла. Вече си имаш собствена маса. Да, той се засмя. Не се шегувам. Това е обичайната ми маса. Гледай сега. Тя ще ми донесе и обичайното питие. Но избра двата стола с гръб към стената. Джордан го забеляза и си помисли, че подобни предохранителни мерки са му станали втора природа. Но не беше от хората, които ще се оставят да ги изненадат. Анджела се върна с чаша чай след и две чаши вода след. Усмихна се на Ноа. А какво да донеса за вас? Чай след. Жената се отдалечи, за да изпълни поръчката, но на вратата на кухнята се обърна и се спря. Погледът и бе насочен към Джордан, когато наклони леко глава към но и вдигна палец. Предполагам, тя не осъзнава, че я виждам. Отбеляза агентът. В гласа му прозвучаха весели нотки. Тя няма лоши помисли. Появи се забързаният Джафи с менюто. Здрасти, Джордан! Извика от другия край на помещението. Кой е този? безцеремонно попита, но докато мъжът им подаваше менютата. Джордан представи компаньона си. «Вие сте агент от ФБР, нали?» – попита Джафи. «Точно така». Собственикът кимна и се обърна към Джордан. «Брат, ти ще се присъедини ли към вас?» «Знаеш за Ник?» «Разбира се. Забрави ли, че това е малък град?» Ник беше извикан в Бостън. «А вие бодигард ли сте и?» Не спираше да разпитва Джафи. «Той е мой приятел отвърна Джордан. Приятел с оръжие, отбеляза Анджела, която се бе присъединила към групата. Джордан не се изненада, когато Анджела и Джафи придърпаха по един стол и се настаниха до тях. Започвай от началото, скъпа, подкания жената. Не пропускай нищо. Обзалагам се, че ти знаеш повече от мен, отвърна Джордан. Вероятно, съгласи се сервитьорката, но искам да чуя твоя разказ за случилото се сигурно е било голямо преживяване да откриеш онова нещо в колата си. Първо трябва да ги оставим да се навечерят на спокойствие. Намеси се Джафи. После може да ни разкаже какво се е случило. Анджела Кимна избута стола си назад и стана. Заместник началник Джо Дейвис идва в ресторанта. Вече е началник Дейвис. Напомни и Джафи. Правилно. А и отдавна беше време да стане. Додаде тя. Началник Дейвис дойде, за да провери местонахождението ти онази вечер. Казахме му, че беше тук почти до 10, а след това Джафи те изпратил до мотела. Ние му казахме истината, заяви Джафи и стрел на нос поглед. Не се е налагало да лъжем, подкрепи го и Анджела, но кимна. Радвам се да го чуя. Вие двамата прегледайте менюто. Препоръчвам ви печеното телешко в гювече. Джо Дейвис ме помоли да го придружа утре сутринта до къщата на професор Макена. Казано, след като Анджела и Джафи се върнаха в кухнята. Надява се, че ще открия нещо, което той може да е пропуснал. Може ли да дойда с теб? С надежда попита Джордан. Не виждам защо да не може. Съмнявам се, че Джо ще има нещо против. Детективите от Бърбан вече са огледали мястото, но не са намерили нищо важно. Кажи ми, какво ти е мнението за професора? Предполагам, че искаш да чуеш истината. Да, искам истината. Той беше отвратителен груб предобеден и нетърпящ друго мнение досадник. Той се засмя. Май си доста изчерпателна. Изобщо не преувеличавам, настоя тя. След това му разказа за мъчителната вечеря, която бе принудена да изтърпи, наблягайки на противните маниери на професора по време на хранене. Доколкото разбрах, ти си спорила с него. Така ли е било? Кой ти каза? Сервитьорката в ресторанта споменала пред Джо, че си крещяла – а той го сподели с мен. Не съм крещяла. О, почакай. Да, крещях. Искам да кажа, повиши глас. Макар, че не съм крещяла. Професорът обиждаше ужасно всички бюканан и аз се почувствах длъжна като представителка на рода да защитя доброто ни име. Не мислиш ли, че малко си се поувлякла? Не, не мисля. Ще ти прочета откъси от проучването му, за да можеш сам да прецениш. Тенденциозното му проучване почувства се длъжна да добави. Анджела донесе вечерята им и ги остави сами да се насладят на храната. Но а не скри очудването си колко е вкусно. Джафи би могъл да има голям успех навсякъде. Отбеляза той. Чудя се какво го задържа в серените. Шоколадовият кейк. Какво? Докато се хранеха, тя му разказа историята. Освен това спомена, че Тръмбо от Тръмбо Моторс и Уитъкър, богатият собственик на Ранчо, се отбили да кажат «Здрасти на Джафи» и хапнали кейк с нея. «Здрасти», повтори Ноа, «сладурче от колко време си в Серените». «Два дни». «Тогава какво е това здрасти?» «Приспособявам се към обстановката». «И не съм ти сладурче». Натърти Джордан. Той поклати глава и се усмихна. «Доста сме дръзки». Анджела разчисти чиниите, напълни чашите им и отново седна на масата. Джафи явно нямаше никакво намерение да остава по-назад и не след дълго също се присъедини към компанията. Вечерята беше чудесна, похвали го Джордан, а тъй като Ноа не каза нищо, го срита под масата. Той си спомни добрите маниери и енергично се включи към хвалепствията, но не гледаше към Джафи. Погледът му бе насочен към вратата. Ресторантът бързо се пълнеше с местни жители, а Ноа никак не обичаше тълпата. Облегна се небрежно назад, премести се по-близо до Джордан, а ръката му се отпусна нехайно върху уражието. Беше готов за всичко за запознанства или за линчуване. Джордан забеляза колко е напрегнат и отпусна ръка върху бедрото му. Здрасти, Джордан! провикна се млада жена. Здрасти, Канди! усмихна се Джордан. Здрасти, Джордан! Здрасти, Чарлин. Здрасти, Амилиан. И така нататък. Тя се поздравяваше с всеки мъж или жена, които идваха при тяхната маса. Не след дълго се оказаха за обиколени от внушителна тълпа. Спомняш си, Стив, нали? Попита Чарлин. Моя шеф от застрахователната агенция. Разбира се. Радвам се да те видя отново. Стив. Джордан, китайският порцелан, е страхотен. Много ти благодаря. Продължи Чарлин. Няма защо. Радвам се, че ти е харесал. Но я смушка. Китайски порцелан. Прошепна. Тя му се усмихна. На Вера Лонг. Джафи обърна стола си към него и го въседна към облегалката. Добре, проявихме достатъчно търпение. Искаме да узнаем какво се е случило. Вече чухме какво е станало. Всички в града само за това говорят, обади се Анджела. Но искаме да го чуем от теб. Какво е да видиш труп? Било е отвратително отвърна Канди вместо Джордан. Въпросите заваляха от всички страни. На Ноа му беше забавно, че дори не се налагаше Джордан да обяснява. Винаги имаше един или двама от групата, които вече знаеха отговора и услужливо го съобщаваха. Телефонът на Ноа извъня по средата на импровизираната пресконференция. Всички млъкнаха, за да чуят какво казва. «Джордан, остани тук!» – рече той след няколко секунди. Агентът на ФБР е отвън с колата. Ще се върна след минута. Черлин го изчака да излезе и отбеляза. Той е много красив мъж, нали? Приятел е на Джордан, обяви Анджела. Специален приятел ли? Поиска да узнае Амилия Ан. Жените я погледнаха с очакване. Само приятел, увери ги Джордан. Ще останеш да пренощуваш, нали? Попита Амилия Ан. Да. А той ще остане ли? Да, потвърди Джордан. Амилия Ан не се предаваше. В твоята стая. Или някъде другаде, попиташе Пнешком. Някъде другаде. Но в моя мотел, нали? Предполагам, ако има свободна стая. Ето какво ще направя, рече Амилиан. Ще побутна нещата, защото имам свободни стаи. Как ще побутнеш нещата? Ще го настаня в съседната стая, която има междинна врата с твоята. Чарлин смигна на Джордан. Ти ще решиш дали да я оставиш отключена. Чарлин. Прошепна много значително, Канди. Той може да се вижда с някоя друга, искам да кажа сериозно. По-точно, с още десетина, помисли си Джордан. Черлин я смушка и гриво, лакът. Колко жалко, че Кайл Хефър Минт не е тук. Тази сутрин прояви доста голям интерес към теб. Хей, момичета, ако смятате, че сте засрамили достатъчно Джордан с глупавите си приказки, кой къде ще спи, бих искал да узная какво се е случило, когато Маги Хейдън е била уволнена. Въпросът бе зададен от Кит, годеника на Чарлин. Всички имаха различни версии. Твоят приятел, агентът от ФБР, обещал на Джо Дейвис, че ще остане. Обади се отново Кит. И защо му е обещал? Поинтересува се Чарлин. Джо го помолил да огледат къщата на убития. Тъй като има голям опит и всичко останало, Джо смята, че може да притежава шесто чувство или пък да открие нещо в къщата, което да му помогне да залови обиеца. Амилия Ан направи ужасена гримаса. Не вярвам, че някой в Серенити може да е обиец. Който и да е омъртвил онзи мъж, трябва да е бил външен човек. Ние тук сме твърде дружелюбни, за да искаме нечия смърт. Ами след като сме толкова дружелюбни, не мислиш ли, че е странно, дето никой от нас не познава този тип Макена? Попита Джафи. Това е защото е бил доста саможив, заяви Кит. Чух, че на ел къща на около километър и половина. Джафи кимна. Никога не е идвал да се храни тук, нито веднъж. Дори не се е отбивал да опита от кейка ми. Джордан ми каза, че бил преподавател. Ти копирали всички онези документи, Обърна се Джафи към Джордан. Не, остана ми още една котия. Сега, след като този тип е мъртъв, можеш просто да вземеш котиите, нали? Попита Канди. Той няма да си ги поиска. Джордан поклати глава. Изследователският материал сега е част от разследването, както и от наследството на професор Макена. Не бих могла да взема котиите със себе си. Може да прочетеш останалите документи тази нощ, предложи Джафи. Колко мило от негова страна, че е толкова загрижен за работата й, помисли си Джордан. Макар да се съмняваше, че тази нощ ще може да прочете, кой знае колко. Беше уморена от дългия и напрегнат ден и предполагаше, че ще заспи в мига, в който положи глава върху възглавницата. Но се върна в ресторанта, но без прян от Стив Нелсън и още един мъж. Говореше главно Стив, и то толкова ентусиазирано, че Джордан се зачуди дали не се опитва да продаде на Ноа някоя застраховка. От време на време агентът кимаше. Скоро около него се скупчи малка групичка и дискусията изглеждаше доста оживена. Тя чуваше от къслични въпроси, с които бомбардираха Ноа, както и доста предположения. Той имаше спокоен вид и търпеливо изслушваше всички мнения. По някое време погледна към нея и се усмихна. Очевидно в Серените от години не бяха ставали свидетели на подобно вълнуващо събитие. Освен това и стана ясно, че но проявяваше голямо разбиране. Те искаха да говорят, а той нямаше нищо против да слуша.